Благодариме Ти, Господи, на силите и слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти, че имаме тая възможност и този следобед да се събереме в името и достоинството на Твоя единороден и възлюблен Син, Отче Святи и Праведни. И ние Те молим и погледни на нас през жертвата на Твоя Син, през кръвта на Исус, приеми ни такива, каквито сме. Молиме Те, помилвай ни и благослови ни, и укрепи ни, утеши ни и цели ни. Слава да бъде на името Ти и поклон на името Ти, Свята Тройца, един Бог в три лица, Отец, Син и Светия Дух, слава Тебе! Слава Тебе, Господи, слава Тебе, Исусе Христе, Сине Божи! Молиме Те, Душе Святи, да ръководиш това събрание и да парализираш всяка дейност на магиосници, гадатели, врачки, окултисти, сатанисти, съсипи делата им. Господи, и благослови Твоя народ. Молиме Те, опази страната ни и народа ни. Господи, опази ни от природни бедствия и ако има такива, молиме Те да няма никакви жертви. Господи, смили се за Твоите чуда християните и промисли. Ето Ти си ни предупредил да не мислим за утрешния ден. Но Ти знаеш какво е в България. Има хора с по 115, с 120, даже с 53 лева някаква жена има пенсия. Как да живее? Дали за отопление, дали за осветление, дали за храна, дали за облекло? Господи, смили се за Твоя народ, слава да бъде на името Ти. Благодариме Ти. Молиме Те, Господи, Ти да ръководиш Душе Святи това събрание. Ние имаме нужда и от директно ръководство, от откровения, от видения за нещата, за които Те молиме. Господи, дай ни да разбираме писанията и това, което искаш да ни кажеш в този пасаж от писанието, за който ще четем и ще се молим. Ние Те молиме, Господи, отвори ума ни да разбираме писанието, отвори сърцата ни да го приемаме и сили ни дай, Господи, да го изпълняваме или както понякога се казва, да преживяме с това Слово, то да пребъдва в нас и ние да пребъдваме Словото и тогава каквото и да поискаме ще ни бъде. За съжаление, ние се отклоняваме мислите си в какви ли не неща, които ни се сервират от медиите, разсъждаваме, мислиме за катастрофи, за убийства, за други безобразия и забравяме Твоето Слово. Господи, помогни ни да се връщаме отново и отново към Твоето Слово, защото има много големи, преголеми обещания за ония, които четат тая книга и изпълняват това, което е записано в книгата. Слава да бъде на името Ти! Милост сега, Господи, за сестра Ваня и цери краката й. Докосни се до краката й, цери я, дяволе, да се махаш от краката на сестра Ваня, махай се от колената й. В името на Исус напусни я, отивай там, където Бог ти определил място, враже, болестни душе. Напусни тялото на сестра Елеонора, освободи я, престани да я душиш. В името на Исус напусни тялото й. Освободи сестра Стойна. Враже, лукави, напусни я, иди там, където Бог ти определил място. Господи, молим Те за брат Янко, изцери сърцето му, укрепи силите му. Господи, молим Те за сестра Мария, развържи от това нечестивец, който измъчва в името на Исус. Незнанието си отишла при еховисти, но Ти си мощен и силен да я развържиш и да я освободиш. Молим Те и за Мария, която я съдат за това, че не е плащала за тръбите. Тя си е спряла парното и сега няколко хиляди искат от нея. Тя не може, пенсионерка. Господи, защити тая пенсионерка и вдовица, защити я, Господи, молиме Те, когато излезе на това дело, Ти я защити и помилвай, и промисли. Господи, смили се за всеки един от нас.
каквото сме ти съгрешавали, помилвай ни и прости ни, Господи, слава Тебе. Милост за Твой народ, милост за църквите, милост за свещеници, пастири, учители, дякони, Господи, всички уния, които се трудят на Божията нива, давай ни благодат, за да се трудим с радост на Твоята нива, Господи, слава Тебе. Помилвай ни и благослови ни с нас и в нас остани душе, святи душе на истината. Милост за брат Иван и неговия дом. Господи, молиме Те и за други, които са така потеснени, таклата им са потрошени. Господи, милост за тия домове и за тия люди. Господи, смили се. Смили се за ония, които са наплашени, оплашени от различни нечестиви духове, преживяли стресови състояния. Ти знаеш колко родители викат към Тебе за синове, за дъщери, които живеят в неправда, живеят невенчани, живеят некръстени и така и децата си вкарват под проклетия. Ние Те молиме, такива човеци, да им говориш на сън в нощно видение, всички сънища, видения, дарби, служения, обстоятелства. Твои са, Господи, смили се за такива човеци и помилвай ги, слава да бъде на името Ти. Молиме Те сега, остани с нас и ръководи ни, Душе Свята, и поклон на святото Ти име. Амин. Ще бъдат изтребени, аз чета за това, което четвърта книга на царете, там са се навъдили много магьосници, много гадатели, много окултисти, идва един Иуи, Господ казва на един от на Елисей да отиде да го помаже и той изтреби от Израел магьосници, окултисти до крак. Има един случай там с Ахавовите пророци и той каза, ще принеса жертва на Ахав, но съберете абсолютно всички Ахавови пророци от цел Израил и от Юда ги докарайте, защото искам да ги възнаградя. И като ги събра всичките, заповяда да ги избият до крак. Всички магьосници, гадатели, врачки беха избити в Израил. От проклетията върху един народ идва от това. Сега Калинка се казва една жена и се обажда често. И други има такива, които казват нощно време ги атакуват нечисти духове, газат ги, душат ги и така нататък. И като започнах да я питам, ходила ли си на гледачка? Ходила съм. Ходила си да ти леят куршин? Ходила съм. Ходи ли на екстрасен? Ходих. Имаш ли книгата Руанга? Имам. Имаш ли това? Други. Всичко, каквото е намерила, е търсила спасени и царени. Айде сега всичко това го събери и го изгори. И тя събра го, изгори го и вчера се обади. По-добре съм. По-добре съм, но моли се и за дъщеря ми, защото и тя има проблеми. Очистете домовете си. Не може да се служи на двама господари. Разберете. Те магьосниците си въобразяват, че служат на Бога. На кой Бог служат? На рогатия Бог. На оня, лукавия. Краем е страшен на магьосниците. Но понеже има хора, които вършат мръсоти. Там пръли се разни мръсни листа и други неща. Аз съм свидетел. Аз знам за една магьосница в Нови Хан, която беше наплашила хората там в Елиперин. Не можеше да умре. Започна да се разлага, черве и я лазат и я ядат, и тя пищи и душата й не излиза.
Вика свещеника да се моли, да може да умре, не може да умре. И ада не я иска. Това да рече. В Герман, една магиосница беше наплащила хората. Ходи, прави магии. Сина й замина за Коми. Връща се от Коми, напечелил пари и определил сватба. Ресторанта е ангажиран. Хората са поканени. Неделя, обаче нейният син лежи, не става. Тя отива и вика, айде бе, днеска дойдоха сватбарите. Обаче той е умрел. И тя на гроба, над гроба, това са ми го казвали хора от свидетели, дигнала ръце нагоре, Господи, много зло съм сторила на хората, но и ти много жестоко ме наказа. Е, какво искаш, като върши зло на хората? Какво искаш, като върши зло на хората? Добро ли, благословение ли? Така че да знае тия, които вършат тия гносоти, краем е страшен. Правят го, защото намирам на село много пъти буклуци, какви ли не работи, яйца заровени, нагласени, правят с яйца магии, ето, обаждат се сестри, намират живак в домовете си. Какво е това? Къде са тръгнали тия? Пътуват за ада. За ада пътуват всички магиосници. Има шанс да се покаят, обаче трябва да изповядат греховете си и да кажат, аз съм бил магиосник, аз съм бил магиосница, аз съм се занимавал с тия неща, ето ми магиосническите книги, изгарям ги и нещата се променят, както магиосниците в Ефес. Библията говори за магиосниците. В Ефес магиосниците донесоха книгите пред нозете на апостолите и ги изгориха. Мен ме питат там полицията, ама вие вервате ли в магиосница? Ама нема какво да верваме, Библията говори за такива разбойници, магиосници. А вие, викам, ги поддържате и ги пазите, ама те си плащат данъците, викам. Те са регистрирани магиосник и си плащат данъка на държава. И полицая трябва да го пази магиосник, защото си плаща данък. Имат фирми. Така има... Да, кажи. На сестра Леонора превърза на сено въже тук пред кръста и въжето се върти така в кръг. Ами има някакво връзване и тя... Да мисли сестра Елеонора, какво е дала на лукавия възможност да я върже. Тя изповяда някои работи, не ги повтаряй, което се изповядала до тук, край. Считай ги за хвърлени бездната. Но ако има други неща, помисли си на кого, какво си направила и защо си се вързала. Некво обещание да си дала на тоя, на оня и после не го изпълниш и така се връзваш. За тази сестра, която е съдена за отопофикация, значи излиза една катюша готова да стреля. Катюша от тия руските. Ами не мога нищо да кажа сега, нито можем да... тя си е изключила парното на 100%, никакъв радиатор. Обаче сега са дошли сметки за тръбите, нали, че минават тръби. И са издали не знам колко хиляди. Натрупали са се. И сега, въпреки че сме се изключили, нали, може, те си идват сметките. Но тя, ако не ги е плащала няколко години, те са комбинирани с топната вода и с тръбите, но тя не ги е плащала, ма не може да не ги плаща. Понякога разликата между изключено и включено паро на 20 лева. Да, това я плащам. Точно така. И още едно има за брат Иван. Една птица Феникс. Птица Феникс, какво беше тая птица? Каквото поискаш от нея, тя ти дава. Нещо да нема окултно там, птица Феникс, да е заменила Бога.
няма кой, някъде от огъня трябва да възкръсне така офицер. Така говорят тия човешките легенди. Какво е това? Феникс от огъня се възстановява, възкръсва. А, възкръсва. Феникс. За възкресение. Дам аз една приказка там за само че от за едно перо от такава птица, която възстановявала там всичко. Но измислите човешки. Добре, 217-та песен. Аз знам кого съм повярвал.
или в кого сме повярвали. Знаеме ли, даваме ли си сметка в кого сме повярвали? В посланието към коринтяните, първото послание, 13 глава казва, а остават тия трите. Вяра, надежда и любов. Но по-голяма от всички е любовта. Обаче любовта сама не може да съществува. Представате ли си да обичате някой човек, на когото нямате абсолютно никакво доверие? Как да го обичате? Значи вярата, надеждата, любовта върват заедно. И така ние знаем в кого сме повярвали. И знаеме и го обичаме. И той знае, че го обичаме и че той ни обича, защото той ни обича. И тази наша любов е взаимна. 472. Грешниче, смутен и беден. Я знаю. Да. Песен, кажете. 477. 477. Блага вест се възвестява. Дойде за наши грехи.
страх на кръст страда и възкръсна со слова ни оправда. Своето сърце широко отвори, слънце до ледре. Евангелието от Лука, 12 глава, от 13 стих надолу. И някой си от множеството му рече: Учителю, кажи на брат ми да раздели с мене наследството. А той му каза: Човече, кой ме е поставил след вас да съдя или да деля? И каза им: Внимавайте и пазете се от всяко користолюбие, защото животът на човека не се състои из изобилие на имота му. И каза им притча, като рече: Нивите на един богаташ родиха много плод, и той размишляваше в себе си: какво да правя, защото нямам къде да събера плодовете си. И рече: ето какво ще направя, ще събора житниците си и ще построя по-големи, и там ще събера всичките си жита и благата си. И ще река на душата си: душо, имаш много блага натрупани за много години, успокой се, яш, пи и весели се. А Бог му рече: глупецо, тая нощ ще ти изискам душата, а това, което си приготвил, че ще бъде. Така става с тези, които събират имот за себе си, а не богатеят в Бога.
Затова ви казвам, не се безпокойте за живота си, реч още на учениците си. Затова ви казвам, не се безпокойте за живота си, какво ще ядете, нито за тялото си, какво ще облечете. Защото животът е повече от храната и тялото от облеклото. Разгледайте враните, че не сеят нито жънат. Те нямат нито съкровищница, нито житница. Но пак Бог ги храни. Колко по-скъпи сте вие от птиците. И кой от вас може с грижи да прибави и един лакът към ръста си? И тъй, ако и най-малкото не може те да сторите, защо се безпокоите за друго? Разгледайте кремовете, как растат, не се друдят, нито предат, но казвам ви, че дори Соломон във всичката си слава не се облякал като един от тях. И ако Бог така облича полската трева, която днес я има, а утре я хвърлят в пеш, колко повече ще облича вас, маловерци? И тъй не търсете какво да ядете и какво да пиете, и нямайте съмнение в умовете си, защото всичко това търсят езичниците на света, а Отец ви знае, че се нуждаете от това. Но търсете Божието царство и всичко това ще ви се прибави. Не бой се, малко стадо, защото Отец ви благоволи да ви даде царството. Продайте имота си и давайте милостиня, направете си киси, които не увехтяват. Неизчерпаемо съкровище на небесата, където крадец не се приближава и което молец не изяжда, защото където е съкровището ви, там ще бъде и сърцето ви. Кръстът ви да бъде препасан и светилниците ви запалени и бъдете сами вие прилични на човеци, които чакат господаря си да се върне от сватба, за да му отворят незабавно, щом дойде и похлопа. Блажени ония слуги, чието господар ги намери будни, когато си дойде. Истина ми казвам, че ще се препаше, ще ги накара да седнат на трапезата и ще дойде да им прислужи. И ако дойде на втората стража или на третата стража и ги намери така, блажени са уния слуги. Но това да знаете, че ако стопанят на къщата знаеше в кой час ще дойде крадецът, дял би и не би оставил да му подкупаят къщата. Бъдете и вие готови, защото в час, в който не мислите, човешкия син ще дойде. Тогава Петър каза: Господи, само на нас ли казваш тази притча или на всички? Господ каза: и тъй, кой е онзи верен и благоразумен настойник, който господарят му ще постави на слугите си, да им дава на време определената храна? Блажен он е слуга, чието господар, кога си дойде, го намери да прави това. Истина ми казвам, че ще го постави на всичкия си имот. Но ако не слуга рече в сърцето си, господарът ми се забави и започне да бие момчетата и момичетата, да яде и пие и да се опива, то господарят на не слуга ще дойде в ден, когато той не го очаква и в част, когато не знае, и като го бие тежко, ще определи неговата участ с неверните. И он е слуга, който е знаел волята на господара си, но не се е приготвил, нито е постъпил, по волята му ще бъде малко бит. А он е, който не е знаел и е сторил нещо, което заслужава бой, малко ще бъде бит. И от всеки, на когото много е дадено, много ще се изисква. И на когото много са поверени, от него повече ще изискват. Огън дойдох да хвърля на земята и какво повече да искам, ако вече се е запалил, но имам кръщение, с което трябва да се кръстя и колко се измъчвам, докато се изпълни. Мислите ли, че съм дошъл да дам мир на земята? Не, казвам ви, но по-скоро раздяла, защото от сега нататък петима в една къща ще бъдат разделени. Трима против двама и двама против трима. Ще се разделят баща против син и син против баща, майка против дъщеря, дъщеря против майка, свекърва против снаха и снаха против свекърва.
Казваше още на народа, когато видите облак да се издига от запад, веднага казвате дъжд ще вали. И така става. И когато духа южен вятър, казвате ще стане жега и става. Лицемерци, лицето на земята и на небето знаете да разтълкувате, а това време как не знаете да разтълкувате? А защо и от само себе си не съдите какво е право? Защото когато отиваш с противника си да се явиш пред управителя, постарай се по пътя да се помириш с него, да не би да те завлече при съдята и съдята да те предаде на служителя и служителя да те хвърли в тъмница. Казвам ти, никак няма да излезеш оттам, докато не изплатиш и най-последното петаче. Амин. Може да седнете. Като излиза тук, като че ли Исус не обръща внимание, от една страна е писано, когато настане благоприятната Господна година, на всеки 49 години, в 50-та година всеки да влезе в наследството си. И тук идва един човек при Исус и казва, кажи му на брат ми да си разделиме, явно брат му е заграбил цялото наследство. И като че ли Исус тук, като че ли, нали, изглежда, че не му обръща внимание и казва, човече, кой ме е поставил съдия или делач между вас? Кой ме е поставил делач? Но работата е това, като че ли този човек прекъсва Исус, когато той говори на народа. Той говореше на учениците, когато ви заведат пред синагогите, пред власти, управници, не мислете какво ще говорите, защото в същия час, в същата минута Святия Дух ще дойде в същия миг и ще ви каже какво да говорите. И изведнъж този слушател казва, прекъсва Исус и му казва, кажи на брат ми, явно той не го интересува за духовните неща, интересува неговия ум, ето отишъл да слуша Исус, ама си мисли за наследство. Мисли, че неговия брат е заграбил имота и сега какво да прави, кажи му там да ми върне наследство. Тогава Исус се обръща към народа и казва, внимавайте и пазете се от всяко користолюбие, защото живота на човека не се състои в изобилие на имота. И им разказва притчата за този богатар. Нема нищо лошо в това, че Бог е благословил този богаташ, нивите му са родили много нещо и той трябва да прибере, нали, това, което се е родило. Грях е да се остават на нивите да изгние житото и това, което е родено, да се събере. Това не е лошо, че той е решил как да събере имот. И решава да направи нови житници, по-големи, да ги напълни и после да каже на душата си, душо, имаш за много години, яш, пи и весели се, повече нема да работиш и така нататък. Но Бог му рече, глупецо, тая нощ ще изиска душата си. Тая притча много подхожда на това учение, което дойде от Торонто Блесинг. Християните трябва да бъдат милионери. И като натрупат милионите и Господ им каже, глупаци, за кво ги натрупахте тия милиони? Е, тая нощ и ви изискам душата. Тая притча не я ли четат тия хора? Не я ли четат? Християнин трябва да бъде милионер, трябва да бъде богат, трябва да има много. Трябва да има и трябва да има. Трябва да има. Не е лошо. Той човек не е престъпник, той не е натрупал това богатство по мошеннически начин, не с далавери, а просто Бог го е благословил. Бог го е благословил. Какъв му е греха? Каква му е грешката на този човек? Грешката му е, че той си прави сметка за бъдеще. В неделя имаше една песен, пеяхме там, аз бех в Конгрешанската църква, там трябваше да се срещнем с една сестра Таня. Тя е на улицата, не беше яла няколко дни. Има такива хора около нас, които не ги забелязваме. Нито работа, нито квартира, мъжа я изгонил. Какво да правим с тия хора?
И там имаше една песен: бъдещето не е твое, миналото остави го, настоящето е твое, ти за него се грижи. Този богата си мисли се да бъде, ще живея сигурно толкова години, еди колко това ще направя, така ще ям, така ще пия. Това е грешката на много народ в този свят. В този свят аз познавам такива хора, познавам дори мои близки, които се съсипаха от работа, съсипаха се от работа. Долно Комарци познавам едно семейство. Работиха денонощно, денонощно. Натрупаха, купиха 4 апартаменти, дадоха ги под наем, трупат пари. Сега жената е на легло. Труп. И той, горки, е много тежко болен. И плащат, нали? Взимат от наемите, от апартаменти и плащат там хора да гледат жената, да гледат и тех. Трагедии. Друг случай. Действителен. Работиха, съсипаха се от работа, купиха 4 апартаменти, жена му замина за чужбина и го заряза тук с 4 апартамента. Заряза го тук с 4 апартамента. На кого ще затрува? Какво е грешката му? Каква е нашата грешка? Ние не знаем, утре ще сме живи ли? Ние трябва да сме готови всеки момент. По-надолу Господ казва, че какво трябва да правим? Да сме будни, защото не знаем в кой миг ще дойде Той. Ето тия хора, които са се качили 298 души на този самолет да пътуват за Индонезия или къде ли там за... Те са си правили сметка, ще отидеме там, ще напечелим пари, ще се върнем в Холандия, ще си устроим живота. Обаче в един миг пада самолета и загиват. Загиват и се явяват пред Божия съд. Заявяват се пред Божия съд. Какво казва Исус? Така е с всички, които трупат за себе си, а не богатеят за Бог. Това, което ние ще дадем на някой сиромах, това, което ще дадем за Божието дело, което може да дадем, е да се пръсне Евангелието, да купим една Библия, да подарим на някой, който не знае, и просветим, това ще остане на небето. Там нема кръци, там никой не копае, там никой не граби. Това, което, но да знаете как трябва, Исус го казва в Матея 6 глава, какво трябва да правим. Лявата ръка не трябва да знае какво дава дясната. Не трябва да тръбиме, когато правиме, нали, някакво подаяние или правиме някакво добро. Никой да не знае. Кажем ли го изгоряло? Кажем ли го изгоряло? И по-надолу той обяснява на учениците: не се безпокойте за утрешния ден, какво ще ядете, какво ще пиете, защото Господ се грижи и за това. Опитал съм го. Аз съм го опитал 7 години. Не съм работил. След опита да ме отроват, 7 години бех без работа и Господ ме храниш. Както врабците, както враните. Вие сте чули си го това. Един ден ми се... Аз бех, не можех да хода, но в такива моменти се помнят нещата. Много хора имах, много приятели. Ние се събирахме около 30 души в моя дом там в Хола. И когато стана това, всички се пръснаха като пилци. Единствените, които дойдоха в болницата да ме видят, беха сестра ми и брат Тодор Диамандиев. Едно момче, което беше се оплашило пред държавна сигурност и беше, дойде после и казва: аз те предадох. Оплаших се и казах: хода там в младост на 78 блок. Къде? Викам: не се притеснявай, те знаят, всичко се знае, не се бой, успокой. Тия двама души дойдоха. И народа казва: брат, брат, не храни горко му, който го няма. И още един брат ми помогна. От тук, като излезах от болницата, ме придружих до Долно Камарци. Аз се задушавах по пътя, задушавах се,
в там на Ботоне чакахме и Панчо Панталей казва: издишай, нали, гърдите ще се напълнат с въздух. И така, отидах на село, като младеж обичах да лова риба по реката и може би бех втория по... Имаше един много добър, един мой брат учен Стоян, който беше много добър, беше с едни големи лапи, ловеше повече от мене. Но сега не можех да хода и ми се дояде риба и казвам: Господи, ти знаеш, че ми се яде риба, нито имам пари да си купа, нито мога да отида на реката да се хвана. Изпрати някой човек да ми донесе риба, ми се яде. И излезнах да се разхода в градината и както вървех по градината, нещо се размърда в тревата и гледам, една риба скача жива в тревата. За вас това е, тук говоря пред Амвона. Грижи ли се Господ? Грижи. Грижи се. Един ден останах само с един леп. Сложих го на масата и казах: тук пише Господи да не се грижиме за утрешния ден. Ето, тук пише не се грижете за утрешния ден, какво ще ядете, какво ще пиете, защото за всичко това Господ ще се промисли. Ще промисли. Аз имам само един леп, ама той не ми стига. Трябват ми поне 5 лева на ден. Сутринта ставам, отивам на пощата, едно писмо и в него 40 лева. Един свещеник от Враца, Николай, пише: брат Петре, аз си отделям пари за сиромаси хора и се моля Бог да ми каже къде да ги изпрата. И Господ ми каза: прати ги на този адрес, младо седи, кой си на Петър Велик. Как мислите, дали той свещеник, понеже е православен, Святия Дух не го ръководи? Ръководи го. И така, един след друг, дойде една сестра, донесе ми някаква сума, получила награда, те я наградих още един път, тя ми донесе още един път. Отидах си на село, преживях, ето казвам ви, Господ се е грижил. Каквото ми се е дояло, това пристига. Каквото ми се допие, това идва. Това идва. Така се грижише Господ. Но тук искам да ви кажа нещо друго, което като дойде промяната и сестра Бойка, голямата Бойка, няма тук. Едни братя, пророци, отишли при нея и каза: Бойка, напуска работа, ето тук пише, нали, Господ ще те храни и тебе и децата ти като враните. И тя напуска работа с две големи деца. Накъде? И се принуди там да работи на щанд през зимата, измръзна, бъбреците удариха там на стена нещо. Когато се говори да не се грижим, да не се грижим, но не значи трябва да легнем, да лежим и да зинеме и Господ да ни слага в устата. Той казал, и апостол Павел говори, всеки с труда си да си изкарва преханата, да изкарва преханата си. А те дори апостолите казва, ето ние правиме там палатки и други неща, за да може и на други да помогнем. И Бог е казал на Адам, с рук и пот да си изкарваш преханата, се трудиш. Трябва да се трудиме. Но не да се грижиме сакън утре, леле, ще умреме от глад. Нема да умреме от глад. И така той е богаташ, трябваше да богатее за Бога. Той получи много, натрупа, силозите ги напълни. Аз съм работехме една година на гара Яна и направихме, ако минавате с влака, се виждат едни такива цилиндрични складове, това са силози за жито. И тогава беше обродило много полето, комбайните изсипваха в там двора на ТКС-то, житото на огромни купища, провериха, имаше специален пратеник от Министерския съвет. И аз го помолих, защото имах кокошки на село и казвам, бе, не мога никъде да си купа жито, колкото струва житото, ще си го плата, моля ви се, дайте ми 100 кг жито да си закарам да си храна кокой. Не може, ти си частник. На частници не даваме. Премериха
влажността на житото беше 7%. При, ако не се лъжа, 12% трябваше да се вкарва житото в складовете. Там ние правихме едни редлери, елеватори, редлерите хоризонтално карат житото до някъде, след това елеваторите го изкарват вънка и го сипат в складовете. И ги поддържахме там. Абе, вкарвайте житото, бе, огромен коп. Не, рано е, рано е. Ама ще завали и ще стане на плесен и на буклук. И да завали, вика, един сантиметър се на мокра житото и надолу си е сухо. И като запердача един дъжд, като сега, както беше градушката, само че дъжд като из река, не един сантиметър, а 2-3 метра проникна надолу влага. И целият този куп с жито плесеняса. И той идва при мен и вика: Пешо, искаш ли да ти продам жито? Да, викам, да си изтрова кокошките. Всичкото това жито го изринаха и го закараха там на реката. Но пък си мислих си, вика, може па Господ да е допуснал, защото това жито е събрано от около Яна и Кремиковци, Ботонец, където е възможно да е пълно с тежки метали и затова Бог е заеден там, на реката. Та всеко зло за добро. Така и той богаташ трябваше да раздаде на сиромаси, да раздаде на църквата за онова време, на левити, на свещеници и така нататък, и щеше да има съкровище на небесата. И нямаше да му изиска Господ душата на следващия ден. Нямаше да му изисква душата. И Господ дава по-натам примери с разгледайте кремовете, как растат, разгледайте цветята. Нито Соломон се украсил в такива одежди, които се украсявал. Обаче тези цвета изсъхват, хвърлят ги на буклука, едни изгиват, други ги изгарят. И ако Бог така облича цветята и полската трева и кремовете и криновете, колко повече вас ще ви облече, маловерци? И тъй не търсете какво ще ядете и какво ще пиете. И нямайте съмнение в умовете, че останете гладни, защото всичко това търсят хората, които не вярват, хората, които са езичници и разчитат на себе си или на това, което ще натрупат и ще придобият. Но търсете Божието царство и всичко това ще ви се прибави. Но некои тук казват: абе, търсиме Божието царство, ама не ни се прибавя, бе, брат Петър. Ма защо не ми се прибавя? Защото вие не търсите Божието царство. Вие мислите, че само четенето на Словото Божие е Божието царство. Само четене. Ако само четеме Божието Слово, без да го изпълняваме, какво става? Какво пише там апостол Яков? Нито говорителите, нито слушателите, ако и ще влезнат. Изпълнителите на Божието царство. Може да знаете на Исус Библията. Може да знаете на Исус Библията, защото и дявола я знае. И бесовете знаят Божието. И ще се събудите където не трябва, защото не сте изпълнявали Словото Божие. Но пак се връщам на този богаташ. Торонто Блесинг. Това е Торонто Блесинг. Богаташа. Да натрупаме богатства, да ги туриме там в банките и яш пи и весели се, оп, сега банката фалира. За съжаление, трябва да ви кажа, че в 50-ната църква християните, евангелските християни от Варна беха си наслагали в една такава пирамида парите, тя фалира и ми изгоряха всичките пари. Защо? Защото тая банка давала голяма лихва. Ами щом дава голяма лихва, значи тя е несигурна. Изгоряха им парите на тия наши брати си и те пищат: ама защо Господ допусна? Ами защо там си служи пари? Защо ги слагаш там? Защото искаш много да забогатееш, да натрупаш като този богатаж. Ето го, Торонто Блесинг. Това е благословението от Торонто.
И тая нощ ще ти изискам душата. На кого ще оставиш всичко? Като натрупаш. Аз съм свидетел, нали, ходихме да се молим за едно детенце. Вика, милиони минаха през ръцете ми. Милиони минаха. Обаче детенцето ми сега не може да говори. Детето ми е болно и виждам, че всички тия милиони са буклуци. Нищо не струват. И сега си гледам работа, станах преподавател в университета на една заплата, гледам си детето, гледам си семейство. Не, че е лошо хората да се занимават с бизнес, търговия, с други неща. Всичко трябва да има всеки хора. Нали, трябва да има хора, които ние сега се радваме. Има портокали, има такива... Банани. Банани. По-възрастните знаете какво беше. Портокали и банани само на Нова година. И то на опашка по 1 кг. Или по 2. И аз имах мексиканци, се редили 2 часа, вика, за портокали и като стигнаха до мен, те вика, свърши се. Свършиха се. А сега пазара е пълен. Значи трябва да има хора, които да ги докарат от Африка или от Азия или от некъде, а па от тук да изнесат други неща. Трябва да има търговци, трябва да има всякакви, но богатейте за Бога. И богатите също богатейте за... И бедните богатейте за Бога. И пробайте, и вижте. Вие, които имате мъничко, отделете нещо за некой по-сиромах от тебе. Нахранете го и ще видите как нещата ще започнат да се оправят. Сега ние знаем, и нали, често се цитира и от тук, от Амвона, млад бех и остарях, 37 псалом ли беше, и не видех правен и изоставен, нито потомството му да проси хляб. Не видях. Обаче тук има един богаташ, дето ние го не видяхме, ама Господ казва, че всичко ще остави. Това дето го е натрупал. Ще го остави. Да търсим първо Божието царство, да четеме Божието Слово. Всеки за себе си да си даде отговор. Вчера 4 от Библията, 4 от Новия Завет, гледали нещо, изпяли една песен, отидели на църква, ходили в неделя, в събота или вторник, или през седмица да един път на църква, потърсили Бога. Или си се заробил и трупаш пари, и работиш и се съсипаш. Освен това има една заповед, ние говорим, нали, за закона, че Господ не е отменил закона, не е казал крадете, лъжете, убивайте, но има една заповед да почиваш в седмия ден. Само че седмия ден, за мен е, казва апостол Павел, един чита един ден, друг чита друг ден. Почита, а пък трети пак чита всички дни за еднакви. И по мой адрес са говорили, Петър Велев пази петъка, той почива в петък. Ами бех в Египет, където в петък не се работи, всички учреждения, всичко е затворено. Искаш, не искаш, петък ще почиваш. Петък почиваш, събота, неделя те работи. Бех в Израел, всичко е затворено. В събота няма градски транспорт, няма автобуси, няма, всичко почива, излизат на поляните с там одялата, сядат, ядат, веселят се, хората в събота почиват. Българино, защо не почиваш? Събота, неделя, такива какви беха тая, бригади, ленински дни, не знам какви дни, и това съсипа здравето на народа, защото счита се, че на 7 дни се променят клетките на организъма и трябва да се почива един ден. Трябва да се почива. Трябва не само да работим денонощно. И сега с нощи го слушам, нали, Бойко Борисов казва, питат го, какво да правим? Как какво? Хващаме се на работа и денонощно трябва да се работи. Денонощно! И трябва, вика, и да затегнем малко коланите. И айде пак да затягаме коланите. Денонощно. Не може денонощно, господин Борисов. Трябва да се почива и в неделя да се напърлнат църквите, но
Чест му прави, че се прекръсти, нали? Прекръсти се, ако ще Господ. Нали? Ще направиме, ама ако ще Господ. Нали? Един политик, който се прекръсти и каза, ако ще Господ. Друг виждали сте? Не. Не сте. Ама не може денонощно. То народ трябва и да почива, трябва да се повесели. И Господ иска. На празниците излизайте се и веселете се пред Господа вашия Бог. Ако не се веселите, се погребавате. Това е предупреждение. Ако не искате да се веселите, неделя на празниците почвате да се погребавате. И точно така става. Погледнете историята на България, ще видите. На всеки голем празник, катастрофи, погребения, траур и така нататък. Защо? Защото не искат да се веселят, не искат да напълнат църквите, да чуят две думи за Господа. Така че, нека да си дадем сметка какво значи да търсим Божието царство и Неговата правда, да търсиме правдата, да не се съгласяваме с неправда, да не се съгласяваме с неща, които са лъжа, които са измама. Да не се съгласяваме, защото народът се съгласява. Излизат, лъжат ни и знаеме, че ни лъжат и се нервираме. Вчера бех при брат Янко, нервирал се и човека и на това основание на нещо е получил такава сърдечна криза и ми се оплаква. Вика, виждам го на телевизия, че явно ме лъже. Ама викам, Янко, не го случай, бе, изключи го, штръкни, имаш дистанционно цък и той престава да лъже. Млъква. Млъква и няма да те лъже. И хората се тормозат и измъчат. Защо? Защото не търсиме Божието царство. Не бой се, мало стадо. Чувате ли какво обещание има? Отец благоволи да ви даде царство, да бъдете царствено свещенство, да бъдете царе и свещеници. Царе да бъдете и царици. Тия дановистите си вярват, че миналия си живот са били принцеси, принцове и така нататък. Никакви принцове не са били, нито са били въобще нещо, а са излезнали от небитието. И сега Господ ни предлага да бъдеме принцове, да бъдеме, но трябва да му повярваме. Трябва да му повярваме. Не може без вяра. Не може без вяра. А ако не му вярваме, няма и да го слушаме. Той ни казва, че наистина Господ ще се грижи за нас, но ако не му вярваме, ние си се грижиме, а той Господ казва, ама я да си скътам там това онова да направя. Кръста ви да бъде препасан, някой чита, че да вземе кръстовете. Не кръста, тук да бъде препасан. Светилника запазен. Запален. И да приличаме на човеци, които чакат Господара си, той като тропне, да сме готови веднага да кажем, ето ни Господи. Когато Господ тропне, защото той може да дойде в ден, когато не го чакаме. Не го чакаме. Миналия път брат Куличев каза за някакъв манастир в древността. Но един наш брат Калин ходи в Швейцария и казва, и сега има такъв манастир в Швейцария. Там министрите отиват манастира един месец и мълчат. И когато се срещнат двама министри, единият трябва да каже на другия, братко, ти нали знаеш, че ще умреш? И той да каже, знам, а ти знаеш ли? Да мислят и после да отидат там в Министерския съвет и да управляват. Като знаят, че ще умрат. Да не ламтат и да не вършат безобразие, защото ще отговарят. Защото ще отговарят. Ти нали знаеш? Нали, това е брат Калин каза, че има такъв манастир сега. А брат Куличев каза, за древността е имало такъв манастир. И ние трябва да бъдем будни, защото може да чукне и да каже, ето сестра Здравка, сестра Таня, тук ли си? Малката Нора ми се обадиха в един и същи ден и казват страшни болки. В коремната област страхотни болки. И какво беше казала? Господи, прибирам. И другата, Господи, прибирам. Нема да ви прибирам.
Ами, тия страхотни болки са за един миг и ви минаха, нали? Нали ви минаха? Да. А в ада? Вечно. Вечни болки. И ние да продадем вярата си, да се отстраним от Божието царство, да го зарежеме заради други неща, заради материални или заради слава или заради нещо друго. И слава Богу, че Господ, това явно за мене беха нападения и в трите сестри. Може да е имало някакви клетви, някакви нападения, нещо, което ги атакува, но слава Богу, че ги освободи това нечестивец. Тогава Петър го попита: и за нас ли говориш тая притча или за всички? Исус не му отговори, но продължи да говори и казва: кой е той верен и благоразумен настойник, който господарът му ще постави над слугите си да им дава определената храна. Това е отговора на Исус. Той отговори на апостол Петър и на останалите апостоли, че той ги е поставил да носят храна на людите. И блаженни са, ако когато дойде господаря ги направи, ги завари, че това правят. И те го правеха. 11-те апостоли го правеха, но един от апостолите не го направи. Той отиде при фарисеите и каза: какво ще ми дадете, за да ви го предам? Какво ще ми дадете, за да ви го предам? 30 сребърни. И го предаде. И реши, че ще яде и пие заедно с нечестивите. Реши. Обаче докъде стигна, ние знаеме. Така ще се случи с всеки такъв, който каже: ами господара се забави и мине на страната на противниците, почне да яде и да пие с тях. Изведнъж ще дойде господарът, когато той не очаква, и ще постави дела му при неверните. И ние знаем, че има такива случаи, когато изведнъж някои служители, които беха отстъпили от истината и беха тръгнали да служат на противниците, дойде и ги извика. И аз съм свидетел на един такъв служител, пастир в една църква в Северна България. Изведнъж той се разболял от рак. Жена му, дъщеря му, роднините му, целият му род дойдоха дома да се молим за него. Но Господ ми проговори и каза: няма да бъде и царен Йосиф. Той стана приятел с враговете на църквата, започна да предава християните. Баща му го употребих да създаде тая евангелска църква в това село, а той с Сава Дълбоков я разруши. Няма и царени. Делът му ще бъде при неверните. Пастир, на когото Господ каза, делът му ще бъде при неверните. И само че той каза Йоско. И когато казах, аз не знаех името му, неговата балдъжа, практична жена му, сестра, казва: да, Йоско му вика цялото село. Йоско. Нема да бъде царя. И не можа да бъде царя. Дъщеря му се амбицира: ти говориш глупости, сега ще видиш, брижен по цялата църква, отиде по другите църкви, и няма Господ, като каже, няма да бъде царен, няма да бъде. Обаче балдъзата му каза: не е добре, не е само, че е болен. След като стана с Сава Дълбоко, предаде църквата, сега вика спи с ловджийската пушка под кревата, под юргана. Страго е некой да не дойде да го гръмне. А кой ще те гръмне? И си замина. И други случаи има такива, които, казвам го от опит, от живота, че тия хора, които са напуснали църквата и са минали на страната на антихристите и са започнали да бият християните, че той не бил добре, он не бил пред, он не знам какъв бил, да ги тормозат, да ги падат от църквите,
Така ще се случи и се случва. И се случва. И тук има едно предупреждение, че онзи, който знае волята на господаря си и не е постъпил по волята му, повече ще бъде бит от оня, който не знае. Вие знаете, че когато Исус ги укоряваше, че слепци, слепец, слепеца, когато води двамата, ще паднат в ямата, и те казаха, да не сме и ние слепи. А той им каза, ако бехте слепи, грех не бихте имали. Но понеже казвате, виждаме, греховете ви остават. Затова колкото повече знаеме, това не означава, че ще бъде Бог по-милостив към тия, които знаят. Които знаят Божията воля. Ама ако не се изпълни, ще едат повече бойки. Ако са знали Божията воля и не се изпълни. Отколкото ония в света, дето не са знали Божията воля и са постъпили нещо, което не е по Божията воля. Така че знанията е добре нещо, да знаем и писанията, но ако не ги изпълняваме и постъпваме обратно, ще ядеме бой. Това е истината. Огън дойдох да запаля и какво повече да искам, ако вече той се е запалил. И това е, ние го виждаме, християните, и вчера дойде един брат Павел на Теодора брати и казва, нали, те са продали там къщата на Прага, имали се издържа доста пари, обаче жена му и дъщеря му казва, махай се от тука, или ние излизаме, или ти излизаш, или ти, или ние. Има много такива случаи, където бащи, майки застават. Сега пех в един брат, притеснен е много, защото неговия син си довежда едно момиче, почва да си живеят дома, то ражда и така, живеят си, но се оказва, че майка я учи там и тя самата атеистично възпитание и той се притеснява и казва, това дете, това мое внуче, утре под проклятие. Вие като не сте кръстени, като не сте венчани, внука ми ще бъде под проклятие. Това е положението. Не сме съгласни ни на венчапки, ни на кръщенета, ни на нищо. И той се тормози и се измъчва. И той се тормози, измъчва се и са на нощ. Ето, в един дом, той е съгласен сина му, но тя не е съгласна. Майка не е съгласна. Защо? Защото са комунисти. Така са ги научили. Нема да се кръщавате. Това е страшно престъпление. Грях против партията, да отидеш да се кръстиш детето. Имахме един братовчет, полковник, по едно време беше началник на стопанска милиция на време. Беше заместник началник на КАТ. Комунист. Завежда двете си деца при стринка ми и казва, извикай свещеника и кръсти децата. Аз не искам моите деца да са езичници. Комунизъм е кръсти децата. Генерал Димитров, умира баща му, събират се в партията там и казват, другаро генерал, ще погребеме баща ти с музика. Нали, с музика, ви жертва, паднахте в неравна борба. Абе, вика, баща ми не е паднал в неравна борба. Той си умрял на леглото. И знаете ли какво каза този генерал? Когато аз умра, ми свирете каквото искате. Но сега баща ми ще бъде погребан както иска майка ми. Майко, как да бъде погребан? Със свещеник. И така го погреба. Може ли? Може. А защо някои не могат? Защото са роби на партията. Тя е казала, нема да се кръщавате, нема да се венчават. Ама вие християни, когато се жените и се омъжвате, предварително говорете тия неща. Предварително се разберете, а не след това да раждате деца за проклятие. Защото Библията пише, дете родено от блудството до 10-то коляно ще бъде прокълнато.
Няма право да влиза Божието. До 10-то коляно ще назлети проклетия. И ние виждаме какво става тия деца, които са, нали, по домове и захвърлени и така и некръстени. Затова е важно да се кръщават. Важно е, знам, брат Петър, отиваме с брат Христо при онзи Христо и с брат Димчо, Христо Петров. Брат Петре, аз съм те извикал да се моли за мене, ама ти трябва, вика, ти си се заблудил. Ама много си се заблудил, вика, защото ти проповядва, че децата трябва да се кръщават. А това е заблуда. Нали, ти трябва да се отречеш от тази заблуда. Викам, аз не съм се заблудил, защото знам, че едно дете, което е кръстено, то ще бъде благословено. А това, което не е кръстено, то е отделено от Бога. Не съм се заблудил. Не, не, ние с брат Георги Папазов си говориме и викаме, бе, това брат Петър, как се е заблудил, виката, говори, че децата трябва да се кръщават. Не съм се заблудил. Чуйте ме по целия свят. Отидахме в Първомай преди 2 седмици. Молиме се за едно дете. Помазане и благословение. Помазане и благословение. Помазане и благословение. И те викат, има един пакостник тук, да се помолиме за него. Ела бе, момче, молиме се за него. Никакво благословение. Никакво помазане, дръпна се благословение. Ти казвам. Питам бащата на първото. Вие сте венчани, нали? Да. И детето е кръстено, да. И при вас също, и при вас също. А тая майката на това момче държи едно момиче, едно детенце, нали, бебе в ръцете. Викам, сестро, а вие не сте кръстени, не сме. Не сте венчани, не сме. Не сме. Разберете го. Не за първи път, не за първи, ето, Пламен е свидетел, като бехме в същото нещо, го избяхме в Хисара. Наредили са помазание, сила, благословение. Другото, нема помазание. Третото, има помазание. Четвърто, нема помазание. Им казвам, вие сте венчани, да, и детето е кръстено, да. Вие не сте венчани, да, и детето не е кръстено, не. Нема помазание, разберете ли. И моля, ние ще се молиме, молете си се. Молете се, но вие не сте в завет с Бога. Човек, който не е кръстен, не е в завет с Бога. За него той е отстранен от Бога. Отстранен е от Бога. И затова, който не е кръстен, да се кръщава. Млад, стар да се кръщава. Ама не при яховистите като не. Отива при яховистите и я кръщава жена. Пастира бил командирок. А после оказал, че пастира е в затвора. И жена му ги кръщава. Кръщавайте се, венчавайте се. Бог иска да бъдете благословени, бе хора. Да бъдете благословени. Не, сега така е модерно. И затова се появяват и тия разцепление, но Господ го е допуснал. Тая война Господ я е допуснал. Снаха против свекърва, свекърва против снаха, дъщеря против майка, майката повярвала, дъщерята атеистка. Обратно, дъщерята повярвала, майката ще отрубе косата, не я пуска да ходи на църква, ти си полудяла и така нататък. Тая война съществува. И мнозина от вас са минали през тая война. И Господ казва, че Той го е допуснал. Той го е допуснал и Той е направил. Защо? За да бъде изпитана всяка човешка душа. За да бъдем изпитани. Ето Той е стои, каза Симеон, за падане и ставане на мнозина. И за предмет на противоречие. Предмет на противоречие е Господ Исус Христос, като влезне всеки дом. Един ще застава на негова страна, другия ще бъде против него. Но в крайна сметка той огън гори, за да може да спаси целия дом. Един по един, в крайна сметка, един по един, когато едино стои до край, един по един Господ ги привлича и ги спасява, и ги прибавя към спасяващи. И аз ви казвам, пред Бога ви говоря, когато се молиме тук за нашите роднини,
прибавяй ги към спасяващите, усещам помазание и сила, че Бог иска да се молиме за роднини. Братовчеди, чичовци, войчовци, роднини, които, нали, сватове и така нататък, иска Господ да ги прибавя към спасяващите се и дава благодат, когато ние се молим и когато им говорим. А ние, като им говорим, те от нас може и да не чуят. Нали, може и да не приемат. Може и да не приемат. Но Господ, като се молиме, ще прати други хора. Ще прати хора, които са пред тек с някакъв авторитет. Те ще им говорят за Бог. Те ще погледнат, те ще видят. Той знае какво да направи, за да ги привлече. Молете се. Молете се. Каква работа да вършим? Ето е работа, миналия път брат Димитър каза. Ето е работа. Чудесна работа. Молитва за нашите роднини. Напишете си на един списък вашите роднини. Молете се Бог, който не вярва, да го привлече, да дойде при Господ, да познае Господ, да намери. Той има начини. Той има начини. Той има начини. Имаме една на моя първа братовчетка, дъщеря, и казва: ти говореше с баба, вика, и сме се препирали, нали? Защото баба и ми говореше, нали, война ми там за астрология, чела, нека вестник, аз им казвам, бе, махайте го това, не го четете, бе, да ви тук едно евангелие, четете евангелие. А тя е била на 4-5 години и там си играла и ние сме се разправили, а тя всичко е слушала. И пораснах, вика, ожених се, заминах за Англия, отидах там, едни хора в нашия вход, дето живея, се събират вярващи, поканиха ме и мене, и тогава си сетих за тебе, че ти си говорил с баба, че аз съм чувал тия думи, заинтересувах се, повярвах, приех Евангелието, където Господ си има хиляди начини ние да говорим и да мислим нищо, че няма да приемат това. Ти говори, ти си говори, покайте се, повярвайте, ей хора, казвам ви, има вечен живот. Като затворите очи, ще видите, че ще се явите пред Божия съд, че ще отговаряте. Слушат ме на село, слушат ме миличките и казват: да бе, да бе, Петре, има нещо, има нещо, вика. Но това Сафурчов там, майка му умряла, вика, и след това се преродила, вика, в продавачка в плод зеленчук в Китай. Некои там от селото има откровение. Абе хора, как се прероди, бе? Ма вие разсъждам, а да бе, има нещо, бе. Откъде на къде е еди, кой ще ценува, че майка му да не се притеснява, тя се е преродила там и сега е продавачка в Китай. Ма не като се преродиш, се роди в бебе, бе. Кога за два дена стана продавачка? Ей, верно, бе. Верно. Верно. Вижте някакви работи, верно. Но въпреки това, говорете, казвайте, нищо, че се появат такива нали, огън в домовете, който повярва, но който стои до край. Който стои, той ще наследи небесното царство. Който се огъне, който се оплаши и се върне назад, няма как да стане. И по-натам Спасител укорява евреите, че знае да познават времето, и ние го познаваме, нали, като се появи облак от запад и ние викаме, и дъжд ще има тая вечер. Така и там от запад, защото запада е морето на Израел, и оттам като се появат облаци, обикновено вали дъжд. А като духне от юг, идва от Сахара, сух, студен, такъв горещ въздух, и настава жега. Лицемерци, времето на земята и на небето вие разтълкувате, а това е време. Как не можете да разтълкувате времето, за което и ние не можем да разтълкуваме сега? Времето, което наближава, и нещата, които стават сега по целия свят. По целия свят стават събития, които трябва да се замислим. Да. Тук е наводнение, там градушка, там земетресение. Какво става? Силите небесни какво? Разклащат се.
разклащат се, Исус е превратат. И ние трябва да бъдем като тия домоуправители, на които Господар е казал: раздавайте храна на децата ми, бъдете будни, чакайте ме, всеки момент мога да дойда. Не знаеме кога ще стане, но знаеме, че ще стане. А за всеки един от нас може да стане тая нощ или тая вечер. Или тая вечер. Нали, брат Янко казва, изведнъж ми стана много лошо, откараха ме в болницата, били съм там. Неква карват по артериите до сърцето, правят снимки. И спасиха ме хората, но се чувствам много зле и виждах, че си заминавам. Усещах, че си отивам. Силите ме напускат. Така може да се случи всеки един от нас. Обаче да сме готови, защото ако ни напуснат силите, какво ще стане? Ще се явим пред Исус, той ще стане пред нас и ще ни хване и айде. Айде в новия дом. Отивам да ви приготвя домове и ако не беше така, щех да ви кажа. И като ги приготвя, ще дойда, ще ви взема и ще бъда с вас и вие с него. Имало е случай, когато са ме убеждавали и казват: абе, кой е Исус Христос, бе? Защо? Какво се хванил за този Исус Христос? Ами, некакъв друг идеал, вика, бе, некви такива велики хора, вика, ти се хванал, вика, за един Исус Христос. Викам, вижте какво ще ви кажа. Моята мечта е вечността да я карам с Исус Христос. А вие я карате с вашите велики хора. Вие сигурно ще бъдете пред тях. Защото когато Хо Ши Мин му отворили завещанието, той починал, нали, отварят на Хо Ши Мин завещанието и той пише: другари, когато четете моето завещание, аз ще бъда при другарите Маркс, Енгел, Ленин и Сталин. Той ще си бъде с тех човек. Ама аз не искам да бъда ни при Сталин, ни при Хитлер. Аз искам да бъда при Исус. С него да бъда през вечността. Каквото и да става. Сигурен съм, че и вие искате също през вечността да бъдем в неговото присъствие. Защото сме вкусили, сме усетили, вкусили сме от добрата реч Божия, вкусили сме от помазанието и благодата, вкусили сме от блаженството, от неговото присъствие. И в това блаженство ние ще бъдем цяла вечност и не си даваме сметка в какво състояние, когато човек се срещне и дай Боже Господ да ни даде откровение, казва апостол Павел, нали, видение и откровение, за да познаеме, нали, пълнотата, за която той говори, а не има една пълнота, която е прета тук в Божия църква, нали, ако имаш новорождение, ако говориш на език и ако си взимал Господ на вечера, край, ти си в пълнота. Но това не е пълнота. Ти може да си взимал Господ на вечера, може да си кръстен във вода, може да си кръстен и духов. И пак да си затънал до гуша в грехове. И никаква пълнота да не имаш. Да познаеш ширината, дължината, височината. Коя е тая ширина, височина? На Божията любов, на Божията премъдрост. Единството във вярата, така завършва апостол. Да познаеш единството във вярата. Когато срещнеш един християнин там на улицата, да го приемеш като роднина и да го прегърнеш и да кажеш: братко, сестро, ние сме роднини. Ние сме родственици. Ние с вас сме роднини. Така ме приеха в Кипър. Брат Петре, ти си наш родина. Ела тук сега. Ела, кой искаш? Баници ли? Каква, бе? Нищо не искам, бе. Искам да ви видя, да се запозная с вас, да се молиме заедно. Да се молиме. Радват ми се и аз им се радвам. Защо? Защото ние не можем да си представим онова време, когато с всички тия хора, които сме се срещали, наши брата, сестри, ще бъдем в едно огромно
тържество и с които не сме се срещали, и с тия, за които сме чели от времето, устояли във вярата, устояли в борбите, устояли и са ни били примери, нали, такива, за които сме чели, за които сме слушали, и всичките тия апостоли и пророци, и да бъдем с тех през вечността. С тех да бъдем. Какво се иска от нас? Да устоим до край и да му бъдем верни. Да му бъдем верни и да устоим до край. Това иска. Не иска да правиме големи небостъргачи и големи работи да направим. Но, за да бъдем готови, Исус казва какво трябва да правим. Да се помириме с противник. Кой противник? Сатана ли? Да се помириме, защото ние всички сме врагове на Бога. Ние сме противници. Цялата планета Земя се намира в бунт против Бога. Бунт. Не иска да слуша Божите заповеди. Иска човека да си живее както си иска. Както си иска. И вие виждате, сега има закон, Народно събрание, гласувано, съвместно съществува, съвместно жителство. Съвместно жителство, съвместно блудстване, съвместно прелюбодействане, съвместно. Какво е това? Това е бунт против Божиите заповеди. Бунт против Бога. Бунт. И ние се намираме в положение на бунт. И какво трябва да направим, докато дойде съдята? Да се помириме с Бога. Мир с Бога от Били Грейм. Намерете си и я прочетете. Чудесна книга. Мир с Бога. Да се помирим с Бога. Как ще се помирим? Като се изповядаме греховете, но не половината грехове, а всичките. Като си кажем и на Бога всеки грех, откакто се помним до днес. Това се греших, това се греших, това се виновен съм, виноват, виноват, виноват. Виновен съм, прости ми, Господи, отричам се, очиствам дома, пламене и свърлили Нефертит. Намерили другите? Още не си намерил. Още не си намерил. Очистете домовете си. Очистете домовете си. И така да се помириме. Да се помириме. Да не се срамуваме, да изповядаме, че сме негови, да не се страхуваме да се кръстим, да не се страхуваме да се венчаеме, да не се страхуваме, защото венчайте се, които не сте венчани. Казвам ви, вие не сте под благодат. Не сте кръстени и си ходите на църква и Господ, ама Бог ни обича, Бог ни обича. Той би обичал, обаче ако не сте кръстени, отивайте, търсете водно кръщение, направете си кръщение, венчайте се. Ама те първа ли се венчаваме? Ми те първа, знаете, тук сестра ми е свидетелка, тя им стана, как се казва там, кума. Здравка му казва, ние на тебе не сме венчани. Абе, бега от тук, ние синове имаме, внуци ще имаме вече, снахи, те първа ние ще правим сватби. Не ме занимавай с глупости. Отива на екскурзия и Бог му проговаря. Но тук искам да кажа и това, че той чува, той се занимава с музика, знае, и чува един хор, огромен хор, небето пее, Аве Мария. И в този хор, Аве Мария, както пее, той чува, Димитри, защо не искаш да се ожениш или ожени се за Здравка? Димитри, ожени се! Ми той е женен, има синове. Подписал се е в съвет, ма не се е венчал пред Бога. И той идва, каза на Здравка, търси кумови, тя не се подигравай. Не се подигравам, когато Бог проговори, виждате как нещата. Затова ми казвам този пример. И Господ го е дал този пример, да разберете уния, които не сте венчани. Венчайте се, бе, хора. За да бъдат благословени децата ви, внуците ви. Венчайте се. Направете го. Има си всеко нещо значение.
И виждам сега все такива случаи, обаждам се по телефона да се молим за еди кой си. Кръстен ли? Не съм кръстен. Венчан ли си? Не съм. Еми, нема да има резултат. Ма какво да правим? Сега повтарям, т.е. пак се обади сутринта тази Ваня. Мъжа и Иван. Ще се молим за тех. Некво квартал ли е, на село ли е там в Разлог, има някаква Божия църква. Тая жена беше болна от мултиплена склероза. Знаете, какво е мултиплена склероза? Лекарите се казали, няма спасение от тая болест. Дойдоха дома, помолихме се ние, заповедах на този дух на мултиплена склероза да напусне краката й и си заминаха. Вечерта, късно вечерта, аз усетих, че някой ми връзва краката и аз казвам, о, излезнал си от Ваня, сега се махай от краката ми и отиви там, където Бог ти е определил място. И да не се връщаш във Ваня, нито да уврежда друга душа. И тя се обажда след един месец. След като се прибрахме, нали, краката ми са свободни, започнах работа, трудя се, работя по полето, събираме сено и така нататък. Слава на Бога! Обаче аз се попитах. Кръстени ли сте? Във вода, кръстени сме. Венчани ли сте? Не сме венчани. Сега, пред тоя свидетел Давид и пред мене, обещаваш ли, че като се прибереш в Разлог, ще се венчаете? Обещавам! Обещавам! Бог чува, че обещава, давайте обещания пред Бога, изпълнявайте и Бог ще видите как ще изпълни обещанията си и благословенията си върху вас. След около един месец, изведнъж състоянието ѝ се влошава. Обажда ми се, пищи, олеле, хода като пияна кокошка, вече краката пак започнаха да ме стягат. Венчахте ли се? Не сме. Защо? Защото нашата пастирка казва, че твоя мъж няма пълнота и не може да се венчаят. Абе, къде ги измисляте тия пълноти, бе? Моя мъж е кръстен във вода, но не е кръстен със Святия Дух и не може да се венчаеш за него. Ама деца имате ли? Ама имаме. Какви са тия проповедници и тия пастири? Требало и той да има пълнота и тогава да ги венчаят. Ами те дете имат. И вчера пак се обажда. Брат Петре, виждам, че се влошава състоянието и молите се, молете се за мене. Венчахте ли се? Ами не сме, защото нашия пастир е жена и тя каза, че не мога да венчаш. Аре сега па пастира е па жена. Абе, отивайте в Благоев град, идете в Петрич, идете в някой град там и се венчайте, бе, хора. Ти обеща пред Бога и двама свидетели. Ти обеща пред Бога и двама свидетели. Аз съм един и другия Давид. Ще ни изправи Господи. Тая жена каза ли, че като се прибере в Разлог, се венчая? Да, Господи. Давиде каза ли, да, Господи. И следващия въпрос е към тебе. Разберете го, обещаете ли пред Бога нещо, шамари и не го изпълните, шамарите са ви сигурни. Синко, защо ти е да даваш прибързани обещания и да разгневяваш Божия ангел? Неразумен човек прави прибързани обещания, но това не са прибързани от нейното. Не е прибързано. Що му ти да се венчаем? Сега не иска да се венчаем. Що? Некои пък казва, ми нямаме пари. Знаете колко пари? 30 лева. Плаща там за... Нема нужда да правите сватба. Венчайте се, венчайте се. Кръстете се, кръстете се. Пари нямаме. Нали свидетели сме на такива братя си? Ами нямам пари да се кръста. Защо? Какви пари? Ами свещеника там иска 30 лева. Ами ето и 30 лева отиви да се кръсти. Но 30 лева ли? За друго имаш 30 лева. А то не е вярно това. И затова помирете се с Бога, венчавайте се, кръщавайте се, изповядвайте се. И друго нещо искам да ви кажа, да не грешите и да не казвате,
не съм съгрешила, не съм съгрешил, защото има някакъв стих некъде, оня, който каже, че не е съгрешил, разпален и въглен и ще натрупа на главата си. Освен това, което казва апостол Йоан, който каже, че няма грех, лъже себе си, мами себе си. Истината не е в него. Първо, мами себе си. Истината не е в него. Трето, прави Бога лъжец, защото Бог каза, че всички са грешили. И като каже, седнеш тук и каже, че нямаш грех, ето, вършиш тия нови грехове. Нови грехове. Когато Господ каза, всички са грешили. Всички! И само единствен Господ е праведен. Така е записано в това Слово Божие. Единствено ти, Господи, си праведен. Всички ние сме грешни. И като кажете тая дума, настройвате Божия ангел срещу себе си и ще имате проблеми. И после пита, защо ми дойдоха тия проблеми? За това, че каза, че не си съгрешила. За това, че каза, че не си съгрешил. За това ти дойдоха проблеми. Ако беше си мълчал, нямаше да дойдат тия шамари върху вас. Затова да се помирим с Бога и затова има този мирен договор. Знам, някои се подиграват с мирния договор. Те ще си отговарят за тия подигравки. Те ще си отговарят. Но ние сме свидетели на хора, които от Америка намериха по мирния договор, изповядаха се по мирния договор и свободни сме, изцерени сме. Без да сме се молили, ние тук да сме се молили. Само когато от сърце се го направи. От сърце. Отричам се от врачки, ама не само с устата. А като кажеш, отричам се повече да не разрешиш на никой да ти врачува и да ти гадае и да ти лее куршум и да прави други глупости. Отричам се и не позволяваш никой повече да ти гадае и да ти врачува. Отричам се от астрологията, ама не да чакаш на тая да видим какво ще каже астролога сега. Какво ще каже? Лъжа. Ще каже лъжи. Отричам се от това, от онова, отричам се. Отричам се и каквото сме грешили и се намираме там да признаем. Ето казвам ви, нали, аз съм свидетел на хора, генерали, които казват, намирам се тук в това мирен договор. И аз се намирам. Какво да правим? Пише там. Отричам се и не го повтарам. Господи, прости ми. Прости ми този грех. Прости ми този грех. И така се помиряваме с Бога. За съжаление, в много евангелски църкви се счита, че изповядването на греховете, това е православна работа, католиците се изповядат, православните се изповядат, ама апостол Яков не е нито православен, нито е католик. Апостол Яков пише, и тъй, Яков 5.16, и тъй, изповядвайте един други му греховете си и молете се едни за други, за да оздравеете. И сега се намери някой тълковател. Това се отнасяло за апостолите. Апостолите да се изповядат един на друг греховете. За апостолите си, вие ли? Така ли мислите? Какви апостоли? Апостол Яков да не пише на апостолите това послание. Това се отнасяло за апостолите. И като ви мъчи някакъв грях, изповядайте го, молете се и Господ е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Повярвайте ми, че Той е верен да ни прости греховете и да ни очисти от всяка неправда. Ама трябва да признаем. Да признаем, че сме грешни. Ако искаме да минем за светци и за праведници, това е квас фарисейски, няма как да стане. Добре. Връзка слово, понеже стих 51 казва Господ говори, 51. Да не мислите, че дох мир да сложа на земята, да дам. Обаче друго място казва мир ви дава. Значи става въпрос за мир не в сърцето на човека, а мир на земята като цяло. Мир няма за нечестивите. За какъв мир говори, нали така? Вися в синодалния превод са писали там, нали, не за това, но за това, когато
ангелите се явиха пред пастирите и се чу от небето слава във висините Богу на земята мир. Така е в тоя право. Ама в тоя не е така. В тоя пише. И на земята мир между човеците, в които е неговото благоволение. Не може да има мир за нечестиви. Той е писан един път е казал. Нали? Много неща в синодалния са по-правилни, но тук е нагласено, защото така нали, православните владици ходеха на конгреси за мир и бехме мир по цялата земя, ама няма как да стане. Няма да стане мир, когато се изгони княза на мира от тия конференции. Те ходят на конференции, княза на мира го няма, те се борят за мир. Какъв мир се борят? Няма да има мир. Няма мир за нечестивия. Мир между човеците, в които е неговото благоволение. Кое е неговото благоволение? Които му вярват. Които му вярват, в тях е неговото благоволение. Които са се покаяли, които са новородили, в тях е Божието благоволение. А не в нечестивите. А той милва и нечестивите. Ама милва ги. И сега отговора на некои... Ама, нали Исус казва, дава слънце за праведни и неправедни, дава дъжд за праведни и неправедни. Е, дава, да, дава. Обаче, праведния Бог обича праведните хора. А милва грешниците. Кои грешници? Които признават, че са грешници. А които не признават, че са грешни, фарисеите, милваше ли ги Исус? Милваше ли ги Исус? Фарисеите. Които беха лицемери и се правиха на много праведни. А беха фалшиви праведници. Въросани гробници, по които хората ходят и не знаят отдолу какво има. Така, нали, за това дойдох да донеса огън. И той огън е, че Словото Божие ще се пръсне между хората, едни ще го приемат, други няма да го приемат. И това, което ви казах, този е поставен за препъване и за издиган, за предмет на противоречие. Кога той става предмет на противоречие? Когато влезе в един дом на атеисти, влезе в този дом, един го приема, другия не го приема, почва война. Сина казва, Исус е син Божий, бащата вика, ти се заблуждаваш и ето войната започва. Но ако сина устои, казвам ви, ако сина устои до край, бащата ще спаси. И бащата ще спаси, защото кой е по-силен? Кой е по-силен? Духа на неверието или духа на Исус? Исус е победител. Исус е победител. И затова става връжда и между снаха и свекърва. Една, аз ви казах миналия път за тази, по-минали беше за... Едно момиче вярващо се жени в атеистично семейство. И свекървата... И аз и намирам работа да не мисли за Бога, да не се моли, да не чете, да не се занимава. Сега ще го правя с нея. Направи това. И това, добре майко. И онова, добре майко. И това направи, добре майко. И само добре майко. И накрая тя дигнала ръце и каза, Господи, откъде ми прати тоя ангелта, не мога да я ядосам. Добре майко, добре майко. И пристига в църквата и да види кой и ги е научил така тия хора, бе, толкова да са покорни и така да се покоряват. Ми така, с добрите дела ще бъдат спасени и привлечени свекървата от снахата, снахата от свекървата, на друго место, па свекървата е вярваща, тя ще се моли за това, невярващо дете, невярващо момиче, ще се моли за него, ще му каже, чадо, не дей така, това не е добре. И Господ ще прилага на Словото и некои знамения, с които ще я привлече и така ще бъдат привлечени. Но трябва да устояваме. Ако си снаха и вярваш, стой във вярата твърдо. Ако си свекърва и си вярваш и снаха ти не, стой във вярата, не се обгъва и пред снаха си. Снаха ти може да кажа, заблуждаваш се. Верно, че заблуждавам дъще.
Но като затвориш очи, ще видиш, че ти си се заблуждавал. Кажи го и си мълкви. И Святия Дух ще почне да работи в сърцето. Това е огъня, който е хвърлен между вярващи и невярващи. И тая война си продължава. Тя продължи вече 2000 години. Обаче все повече и повече човеци виждаме, че вече има над 2 милиарда християни, които са приели Исус Христос за свой Господ и Спасител. И продължават да се увеличават. Там, където нямаше християни до скоро, нали, аз съм чел за Афганистан, че там няма нито един християнин. Сега се оказва, че има християни. В Нигерия, в други половината Нигерия вече са християни. Повече от половина. Нали? Целият свят, в Китай. Я слушах на една конференция, китайците поискаха 100 000. Чувате ли думата? 100 000 мисионери. Китайците поискаха 100 000 мисионери за Китай. Да занесат Евангелието и да проповядат Евангелието. Защото те са разбрали, че през Евангелието, без Евангелието до никъде няма да стигнат. Нашите управници обаче не могат да го разберат. Още не могат да го разберат. Господ да ни помилва. Аз написах един голям списък за някои брати и сестри да се молим, но го забравих. Не знам защо го забравих. Брат Петре. Да, кажи, брат. Прощай пак за словото. За видовете кръщения, стих 50. Тук има едно кръщение, което се отнася само за Господ Исус Христос или за всеки, който трябва да мине през... Но имам кръщение, с което трябва да се кръсти и колко се измъчвам, докато се извърши. Че се извърши. Еми това е кръщението на кръста. Кръстната смърт, след като той е кръстен, нали, с това кръщение, минете напред, е тук има место, две места, е там има отзад едно место. Минавайте. Е, тук има места, е, тук има места. Е, там има места. Да, може да се неща. Абе, там е Леонора си. Това е кръщението, което Господ се трябваше да се кръсти и да... В това кръщение, какво значи думата кръщение? Кръщението значи промяна. Заставаш пред водата, грешник. Потопяваш се, умираш за този свят. Излизаш от водата, опростен от първородния грях. От греха на Адам и Ева. Освободен от греховете. Затова в православните, когато ги кръщават свещеници, да ги питат. Отричаш ли се от Сатана? Отричам се. Отрече ли се от Сатана? Отрекох се. Три пъти го питат. Дали се отрепал? Отречен. Съединяваш ли се с Христа? Съгласен ли си да си съединиш с Христа? Съгласен съм, съединявам се. Три пъти. Съединили се вече с Христа. Съединих се. Какво казва там на кръстника? Еврейче, ми го дадохте свещеника, християнче ти го давам, когато е за дете. Езичник дойде. Езичник дойде пред реката, оттам излизаш християнин. Това е. Има промяна. Има промяна. И пълната промяна на Исус беше на кръста. Всичко човешко се срина. Човешкото естество там на кръста издъхна. Нали? И той се възнесе и вече, нали, издъхна. И от този момент
вече дойде промяната. Каква промяна? Това тленното естество се промени в безсмърт. Такава промяна очакваме и ние. Че това тленно тяло, когато дойде това кръщение, кръщението на смъртта, как ние ще приемем? Какво ще се случи тогава? Нашето аз къде ще отиде? Аз седи кой си, аз седи кой си, аз съм депутат, аз съм инженер, аз съм не знам. Къде си? Като застанеш пред смъртта, къде си? Азът къде отива? Заминава. И остава кое? Аз, Божието чадо. Аз, християнина. И за мигно око, казва апостол Павел, ще се променим и това тленното ще се промени в безсмъртно. Исус е първия плод, а ние ще бъдем след Него, нали, подред, както са били първо апостолите, след това другите и всеки на своя си ред. Затова всеки един от нас ще има още едно кръщение. Кръщението преди смъртта. Тогава човек се изпитва и се вижда докъде стига. Има много случаи, ако четете житията на светиите, карат 40 мъченици да ги избиват. Един от тях вика и казва: отказвам се от Исус, отказвам се. И там един от войниците така: абе човече, след малко отиваш при Бога. И той е войника: аз съм християнин, заставам на негово място. Отказваш се. Малко преди смъртта може да отпадне човек за това. Трябва да устоим до край. До край. До край. Да устоим. И Господ дава сили според възможностите ни. Но има едно нещо там, на което трябва да обърна. Когото много е дадено, от него много си. На когото малко е дадено, от него малко си. И ние искаме много работи, много да знаем, много да дай ни дарби, видения, откровения, Господ. Добре ще ви даде, ама отговорността е много по-голяма. И аз знам, че се молят хората. Господи, искаме видение. И искаме директно ръководство. Искаме пророчество. Искате, ама Господ иска, като искате да отидете сега, да отидете, нали искате Господ да ви употреби. И Господ ще ви употреби. И ще ви прати при Станишев да му каже: Станишев, покай се. Покай се, повярвай. И гласувай за вероучение. Гласувай за вероучение. Кажи, брат. Все пак, Иван Косов, към Гантов. Кой? Сам и Бако, че е бегат лош, че е бегашон и сега отваме. Те си повлека банка с тазък, а не наши цагери. Какво? Не разбрах нищо. Некои разбрали да ми преведе. Да ми преведе. Добре. Добре. Друг ще отиде при Бойко Борисов. Искаш да управляваш? Добре. Ама искаме вероучение. Господ казва: въведи вероучение. Въведи вероучение. Кой беше това министър на просветата? Докато аз съм министър, вероучение... Моля? Даниел Вълчев. Докато аз съм министър, вероучение в България няма да има. С това изречение той си прочете присъдата. В съдния ден Господ ще го изправи на съд и ще каже: ти остави българските деца в духовна тъмнина. Какъв министър на просветата си? Какъв министър на просветата си, когато остави децата на България в духовна тъмнина? Така ще бъде. За всяка дума ще отговаряме. Кажи там, сестро. Аз мисля, че той не е взел сам това решение. Той просто изказва решението на тези, които са над него. Не го оправдавай. Не го оправдавай. Ама нищо. Ма той може да е казал на тия, които са над него, ама той се отговаря. Това са думите, които аз ги чух. Докато аз съм министър, вероучение в България няма да има. Аз ги чух.
И в съдния ден аз ще стане и ще свидетел, и целият народ ще свидетел. Ама това е мнението на тези, които са над него. Еми да го каже. А що не го казва? Докато той е министър. Малко да поясня нещата. Да, кажи. Словото казва, не може двама да вървят заедно, ако не са съгласни. Да. А, така. Що ти министър, имаш неща, които искаш да ги проведеш. И искаш да ги проведеш, а другите не искат, ти се отказваш. Това положението. Не ми каза, това другите не искат, и аз не искам. А, другите казаха. Нема, нема оправдание. Кажи, Руса. Снощи чух по телевизията, аз много рядко гледам, но както да е, чух този воден ли Сидеров попадна на него и чувам от устата му. Воден ли е какъв? Един свещеник, къде беше, що беше някой взел. Да. Той казва, трябва вика да се въведе вероучение по училищата, да стане вика задължително, както вика. Сега, това, понеже аз, чакайте да кажете, бете късли, понеже аз, значи, вярвам от Бога за всички жив. Имам някакво отрицателно отношение спрямо него и съм го наричала, че е Хитлер. И сега изведнъж чувам това да знам, казва, пред Господи, той вицемер ли, какъв е, с какво става тук? И аз съм чувам. Какво да правим? Ами молете се, Господ да ви отвори ума, да видите. И сега, не можеме да го подкрепяме. Този човек е националист. Той си провежда някаква политика там. Християнина не може да обича само себе си. Не може да обича само своята етност. Не може всички на територията на България, които са родили тук, той иска да ги измете, да изгони турци, роми и само той да се жири тук. Нема да стане. Сега казвам ви, една жена от Перник ме пита, брат Петре, аз съм се родила в Перник. Майка ми и баща ми са се родили в Перник. Дедо ми и баба ми са родили в Перник. Пра баба ми, пра дядо ми са родили в Перник. Аз къде да отида? Ми тук ще живееш. И коя е моята родина? България. България. Какво като си туркина или си ромка или си еврейка или каква? България, роден, ето аз съм бек в Израел. Казва, нашата родина е България. Ние сме евреи, но сме родени в България. Аз съм родена в Княжево, аз съм родена в София. Аз съм роден в Ямбол. Вика, нашата родина е България. Ние сме евреи. Нали? Но сме дошли тук, според Божиите, нали, пророчества, че Бог ще ни събере от целия свят. Но ние сме се родили там. Не може. Така че не може да го подкрепяме с неговите такива големи приказки говори, за да може да се подлъже народа. И народа ни е, айде, готов. Нема да стане. Сега, сестро, ти, дето казваш там, той, нали, не е виновен, а той е изпълнил, заставаш на негова страна и ти трябва да се покажеш. Защото и ти заставаш на негова страна. Не, аз не заставам на негова страна. Нито го оправдавам, нито. Просто обяснявам това негово поведение, че това е поведението на човек, който няма мнение и не е поведението. Какво не е? Кажи, брат, тихо. Моля ви за тишина, записва се. Тихо, записва се и ще ми чуят. А той е масон, какво няма мнение? Той е масон. Има мнение, той си има мнение. Искаш да кажа. Искам да кажа на всички брати и сестри, тихо! Искам да кажа на всички брати и сестри, като ги слушах, че когато нашия Господ беше арестуван в Гецманската градина, той така каза, че моето царство не е от тази земя. Ако беше, моето поддържат вещаха да ме защитават сега. И си мисля, че нашето царство не е на тази земя. И мисля, че е неправилно да говорим за политици в Божия дом, защото нашия Господ казва, че това не е нашето царство. И второто нещо, което иска да отбележа само, е, че Господ е година ми напомни нещо на мен и нас изправи и каза така. Вие не разбрахте ли, че вашата година е небесна Иерусалим? Защото ние понякога искаме тук и аз го изповядвам. Тук няма ми ефето на лънка, кучето лаеше. Знаете какъв град живеем, знаете в каква държава живеем. Нашата родина е на небесата. Амин. Апостола казва, че ние трябва да бъдем станали.
да бъдем и да се чувстваме страници. Не е просто да изповядваме като едни дефиненти, а наистина да чувстваме, че сме страници на тази земя. Така че поне аз с моята младост ви казвам и ви моля да ми говорим за политици Божи нам. Добре. Брат Христо, имаш ли други въпроси? Днеска стига. Моля, за днеска стига. Така, тук има няколко бележки. Моля ви, брати и сестри, да се помолиме за сестра Антоанета и Бог да й даде пълно и спасително покаяние, да й даде здраве и да я освободи. Има още една Антоанета, която има висока температура, не висока, но поддържа температура и така не могат да я оперират. Но може би Бог иска той да я оперира. Не знаем защо за тия две Антоанети ще се молим. Да се молим за Радослав. Той вярва, че само Господ може да му помогне и да го развържи и освободи, може би, от алкохола. Скъпи брати и сестри, благодаря на Господ, че чува молитвите и ни пази живи и здрави. Бих искала да ви помоля да се помолите за мен, Мариам, и моето семейство. Даниела, Давид, Ивана и Константин. Да бъдем живи и здрави и да се усили вярата ни в нашия Господ Исус Христос. Нека се помолим и за спокойствие на работното ни място. Бъдете благословени. Амин. Важно е да се молим за мир по работните места. Разиграл се е лукавия, като чуят, че някой е християнин, подиграват го, но така ще бъде. Радвайте се за такава участ. Когато ви се присмива, че сте християни, радвайте се за такава участ. Така казва Господ. Така казва апостол Павел, апостол Петър. Имам киста на бъбрека, Симеон, милост Господи. Да се помолим за работа на Георги, Весела и Виктор и Русанка. Да се помолим за покаяние на Радка и Светла. Да се помолим за семейството на майка ми Ганчо. За покаяние на майка ми и моя дом, Станислав. За покаяние на моя дом и майка, Анна. Милост за тия домове. Аз предлагам да се помолим за брат Янко, който беше получил така сърдечна криза. Да се молим и за неговия син и неговата снаха да се венчаят, защото така живеят в грях, вече имат детенци Калоян. И това дете е лудено от блудство пред Бога и няма да има благословение. Разберете го това. Ако искате, то си е ваш проблем, имате свободна воля. Но не се ли венчавате, не се ли кръщавате, вие сте отстранени от Бога. Вие сте отстранени от Бога, каквото и да правите. Да се помоли и чакай малко за брат Павел и на Теодора брати. Те са продали къща там на Прага, имат пари сега да си купат, дали, и Теодора и той имат средства да си купат по една гарсонера, може би. Той идва да се съветва с мене какво да прави. Обаче предполагам, че жена му е казала дай парите тук и той е казал не мога да ти дам парите, тогава напускай. И казва, аз излезнах, тя припадна, олеле, вода ми дайте, водичка, умирам, загивам. Не мога да му кажа разбери се. Не мога. Той трябва да реши, защото Господ казва мразя напусничи. Мразя напусничи. И между другото той ми каза, че тя се е ожесточила срещу него, останала е сега член на БСП, нали? И се е ожесточила срещу вярата и не може, вика, ние сме в дома, какво е? Огън! И сега кой от двамата ще победи? Кой? Господ. Господ.
Ме вика ми, дарите и да залива я с вода, що ми иска вода, залива я там. Ама не отстъпай от вярата. Отстъпиш ти, загиваш и ти. И ти заминаваш. Дъщеря им пък е станала католичка. Викам, нищо, католичка, католичка. Нали, все пак вярва в Бога. Да се молиме за тях, в утеснение са, Господ да разреши това проблем, Господ да го опази, не благоволява Господ да се разделят семействата. Обаче ето го, сега огъня е дошъл. Или става член на БСП, или напускат църквата, или се развеждат. И те са твърди. И те са много твърди и много опори. Ама са твърди за погибел. Нека ме чуят. Твърди сте за погибел. Да отклониш дъщеря си, сина си от вярата, мъжа си, да напусне мъжа си, че е християнин. Пътуваш за ада. Пътуваш за ада. Нема какво ти е, полей с това и кажи, жено, пътуваш за ада. Пътуваш за ада, това е истината. И си излез от там, ако иска. Сега, да се молим и за тая сестра, за която ви каза, че мъжа ѝ се казва Иван. Всеки ден ми се обажда една сестра Калинка от Балчик. Християнка, ходи на църква, нали, вярваща, майка ѝ вярваща, тя вярваща, дъщеря ѝ вярваща, но нещо ги мъчи, гази ги, тормози ги. И аз я питам, ходи ли на гледачка? Ходих. На екстрасенс? Ходих. Приходжите, ходи ли да ти прави муска? Ходих. Има муска. Имаш ли книгите на Ванга? Имам. Имам ги, билките там на Ванга. Взимай всичко това на един куп, събери го и го изгори. И тя с нощи ми се обажда, събра го. И го изгори. И сега ми е по-леко. Обаче още е ни тормози той е нечестивец. Е, имам, викам, още има нещо, което не си го изхвърли. Има още. Прегледай си ми. Имаме голяма библиотека. Имахме Маркс, Енгелс, Ленин там. Изхвърли ги и тех. Ама има още. Щом имаш много голяма библиотека, кой знае какви лъжи и буклуци имават. Трупате, като малката Бойка. И после не мога, баща й казал, Бойке, това е твоето съкровище. Тук е съкровището. Книгите на другара Ленин и на Маркс и Енгелс. Твоето съкровище, докато не очистиш това съкровище, Господ не може. Не може да те благослови. Оправете домовете си, да се молиме за тази жена, Калинка, да се молим и за Мария дъщеря и Господ да им даде сили да се очистят домовете и да скъсат с тия световни лъжи и измами. Да се молим за Ваня и за Иван, да се молим също така за сестра Цецка, Сурязи са да и цели Господ, за Николай да го развърже от наркотиците, за сестра Мария и нейния зет за развързване и освобождаване. За Кристиан. За Димитър, за Кристиан, не иска да яде, мъненькия Кристиан, не иска да яде. За Стойна, къде отиде Стойна? Ето я. Нейната внучка работи, работи и си взима изпитите в Мадрид ли беше? Мадрид. Значи е започнала да яде. Щом работи, не може да ходи на работа и да не яде. Но да се молиме Бог да я укрепи. Да започне да се храни нормално. Да се молиме за Евгения, която също е от анорекция. Още една сестра предложи тук от анорекция, яде само, какво казаха тук, само от тия солети, вика яде, само солети. Ма не може да се живее само с солети.
Господ да я докосне, да я разреши, да я освободи. Кажи се. За Бибиан и Николай ще се помолим да ги развърже Господ и да им даде спасително покаяние. Амин. Амин. Сега, кажи, Гали. Да се помолим и за сестра Светлана от Пловдив. Кой? Светлана. Тя къде е сега? Пловдив, тя сега е от Добрич, но моли да се застъпим за нея, Господ, да я даде сила да съпротива срещу всичко това, което е грях пред Бога. Има много силни и демонични нападения. Не може да ви се Ами вижте, когато има демонични нападения, има нещо окултно. Ели книга, или нещо музика, или нещо друго. Тя го е усетила това нещо в момента, в който е казала не на една учителка, която е искала детето и да бъде записано в частното им училище. А Светлана е забелязала, че в това частно училище има картини на художник-окултист. Художник-окултист. Мислила, че поради тая причина не иска детето си да запише там и започнала да посвеща тия демонични нападения. Много е трудно, все по-тежко ще става. В учебниците има окултни такива уроци, където се рекламира магьосничество, където се рекламира астрология, където се рекламира хороскопи, рекламират се спиритизъм. И тия уроци се предават на децата и се заразяват децата на България. И това се прави умишлено, за да бъде унищожена България. Да бъде унищожена България. И тук да се настанат тия окултисти, магьосници и други неки. Няма да стане. Ще ги измете Господ. Но тия дечица, внимавайте къде пращат децата си, какво учат децата ви. В английски език учебниците, в френски език учебниците, в немски има окултни уроци. Огледайте си. Имам един урок, извинявам се, че ви прекъсвам. Немски учебник, не е български. Един цял урок от няколко страници за магьосници, за брачки, за гледачки. Как да го преподавам? Как? Немски езоди. Езоди, да. Има такива, брат Лазар беше намерил на техната там дъщеря по литература. По литература в учебника за магьосници, за врачки, за гадачи. И вика, какво да го правят това? Кажи се. Да се помолим за малката ми дъщеря Лора, в сряда направи инсулт на 20 години. Инсулт? Колко годишна? На 20 години. Оооо. Добре, сестра. Друг? А, кажи сестра. Да, да се помолим не за този човек, на когото не можахме да разберем какво казва. То от старческия дом от Дървеница дошъл е с брат Мишо. С кой брат? Е, с брат Мишо е дошъл. Брат Мишо? А, е го брат Мишо. Брат Мишо е дошъл с този човек, където стана преди малко и не можахме да разберем какво казва. Да се молим за него. Еми, да. Дом. Ама то старческия дом, ама трябва да ни каже дали е кръстен. Еми, да го питам, дали да вярва в Бога. Вярва в Бога. Еми, ако не е кръстен, и ние се молим. Ние ходим там и говорим на старите хора в старческия дом и се познаваме с този човек. Да. Също, да. За това искаме да се помолим. Добре, добре. За него. Също вярва, той да, вярва. Добре, щом вярваш, се молим. Друг, има ли нужда? Няма. А, тук е. Дежи. И чакай. Ако може да помолим за едно момиче на 21 година, Зорница се казва. Нейната майка и те са православно семейство, вярват в Господ, но са православни християни. Нищо. А нейният баща има някакво заболяване, наследствено, някакъв синдром, който някакъв вид рак на дебелото черво и се разпростира навсякъде. Жената е починал преди няколко години, но сега дъщеря му на 21 години по наследство и тя е болна. Отстранили се и белото черво, сега с трупително разсеките са тръгнали навсякъде. Тя сега провежда химиотерапия. Аз разговарях с мати и тя каза, че Господ ако иска може да изцери. И аз вярвам, че Господ ако иска ще изцери и да се молим за нея. Сега Господ може. Господ може, но той има условия. Кръстено е, да. За тежко заболяване. Да,
с разсейки, тумори, раци. Има смъртни грехове, които трябва да се изповядат. Ако не се изповядат, няма да станат. Разберете го това. Кажете на тия тежко болни. Вие искате да помогнете, кажете, сега ще ви напиша една бележка там, ще се молим и Господ ще го изцери. Ама няма да стане. Той трябва да се покае. Той може да си е православен, да си е кръстен православната църква, да си ходи, да си пали свещички и да не се е покаял. Да си живее в греховете. Може да е роден в евангелско семейство и пак да не се е покаял. И пак да не се е покаял. Аз познавам един такъв директор на библейския институт. Неделче, Николай. Вика, аз съм роден в евангелско семейство и ходех на църква редовно и ходех там да се видя с приятели. И не бех покаян. И не бех се покаял, докато Господ не ме докосна. Така че не е важно къде си роден, в какво се би. Може някой да ни търси да се молиме за него. Ало. Да. Нищо не струва. Нищо. Не, не, не се разправи сега на амбона съм. Нема, ще говорим друг път. Ай. Да, добре. Чао. Ами хората искат да си платят мирните договори, се платят книги, ама ние им ги пращаме така. Добре. А друг, кажи. Нещо от работа за ръка и се опитва да ни спрежда болка в рамо. Добре, се молим отделно. А, кажи сещо. Да се помогне да се изцеля нещо, ако не е установено от какво. Дайте да ви ускорен. Добре. Друг? Има ли? За покаяние на родината. За покаяние на кой? На родината. На родините. Добре. Добре. Да се изправи. Господи, слава да бъде името ти, много са нуждите и проблемите на Твоя народ, но Ти си мощен, силен, да ни освободиш от всяка болка, от всяка немощ, от всяка атака на противника. Господи, Ти чу нуждите, които прочетах, бех приготвил един списък и го забравих, но Ти ги знаеш всички до един. И затова те моля тези списъци и тези нужди на тези наши брати и сестри да бъдат представени пред Божия престол в името на Господ Исус Христос за разрешаване на проблемите на тези наши брати и сестри. От най-различен характер. Едни имат нужда от утешение, други имат нужда от изцерение, трети се молят да си намери другарки в живота и другари в живота, срещни ги с подходящите приятели Господи, които Ти ще им определиш да създадат едни здрави християнски семейства, които няма да се поклатят от различните езически ветрове, които духат върху България в този момент. Молиме Ти за тежко болните, които лежат по болничните легла и по домовете. Молиме Те, Господи, там, където са сега, те да усетят Твоето помазание. Докосни ги, Душе Святи, изпълни ги с присъствието си, Господи. Молиме Те за този човек, който от старческия дом, докосни го, развържи го, изцери го, помилвай го. Мир дай в душата му и здраве на костите му. Сине Давидов, смили се за Твоите чеда. Господи, които са пръснати по лицето на целия свят, наши брати и сестри, са отишли да се изкарат прехраната там и да помагат на родители, на роднини, на близки. Моля Те, пази ги и помагай им. Пази ги живи и здрави. Пази ги, Господи, също така от съблазните изкушенията на този свят. Молиме Те за здравка, която е в Италия и за всичките и
деца, четирите и деца и за всички нейни роднини. Молиме те, Господи, пази я да бъде жива и здрава, защото тя помага на мнозина. Господи, чуй молитвите й и вразуми децата и внуците й да се кръстят в името Христово и да не се отстранени от Твоят дом и от Твоята църква, Господи. Молиме те за всички ония, които имат желание, но са немарливи и не се кръщават, и не се венчават и по този начин се лишават от благодат и сила и благословение. Говори им насън в нощно видение, както проговори на Димитър, така говори и на тях, на Ваня, на Иван. Господи, молиме те и за тия църкви, където проповядват жени и са пастирки жени и ги учат на неща, които не бива да ги учат. Ние те молиме тези хора да ги докараш до покаяние. Срещни ги, изобличи ги и доведи ги до покаяние. Господи, молиме те за Твоите работници, Твоите служители, за Твоите мисионери по целия свят, които проповядват Евангелието. Двойна, тройна и десеторна благодат им дава и със сила да проповядват и с пълна дързост да се проповядва Твоето Евангелие. Промисли и за средства, и на нас ни помогни да отворим ръцете си и дадем за такива човеци, които разнасят благовестието и това ще бъдат съкровища горе на небесата. Между нас има бедни хора, които не могат да свържат двата края. Господи, помогни! Отвори сърцата на нашите брати и сестри, всеки да намери, да помогне на такива хора, защото са в нужда и в съдния ден ще им кажеш: гладен бях, нахрани ме, гол бях, облече ме, бос бях, обуме, плес в радостта на Господаря си. Господи, помогни ни да не бъдем само теоретици на християнството, но на дело, на практика, да изпълняваме Словото Ти. И ето този огън, който гори в България, помогни на ония, които сме познали истината, да стоим верни до край. И като стоим верни до край, ще може на ония, които се колебаят, да бъдем за пример, но и да бъдем за пример. Моля те, Господи, и за този човек, когато е стигнал тая информация, че аз пуша, пия и играя хоро. Господи, помогни му сега, той е в големо отеснение и стопи това раково образование на трахеята, защото не може да се оперира. Стопи това образование, върни го от смърт в живот. Каквото и да е говорил срещу мен, от сърце му прощавам и те моля, и ти му прости, Господи. Слава да бъде на името ти. Молиме ти за Калинка. Господи, Балчик, развържи от всяко демонично нападение и откри в нейната библиотека. Сигурно има атеистична, окултна литература, да очисти дома си, за да бъде дома и осветен, а и дъщеря и внука и да бъдат благословени, развързани, освободени от атаките на лукавия. Молиме те за Ваня и за Иван. Сили им дай, решение им дай да отидат, ако трябва, в друг град, да се венчаят и тя да бъде възстановена съвършено и царена. Защото многото пари, лекарите са я предупредили, няма да им помогнат. А ето това решение, заставането на страната на Божието Слово и на Божието Царство ще и даде Божието помазание и тогава ще настане здраве и мир и радост в този дом. Помилвай всички ония, които на Тебе се надяват. Помилвай Твоя народ, Господи, смили се за Твоя народ. Милост, Господи, за всяка душичка, която вика към Тебе. Ти си ни обещал, че в последно време ще изливаш духа си на всяка твар. И затова сега Те молиме, Господи, излей духа си върху това събрание. Ела, Душе Святи, изпълни ни с присъствието си. Алилуя! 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 Слава Тебе, Господи! Слава Тебе!
мини от глава на глава, от сърце на сърце и нека да протече силата на Святия Дух от темето на главата ни до пръстите и на краката и ръцете ни. Сине Давидов, смили се за нас грешните и помилвай ни, Душе Святи и царявай Той народ. Моля те, премахвай главоболия, и царявай очи, и царявай уши, и царявай трахеи, и царявай гърла, и царявай бели дробове, и царявай черни дробове, и царявай панкреаси, и царявай язви, премахвай гастрити, колити, и царявай генитали, и царявай бъбрици, и царявай кости, и царявай стави, и царявай колена, и царявай коксартрози, и царявай дископатии, и царявай Той народ, Господи, слава да бъде на името. Алилуя! Слава да бъде на името Ти, Господи, и царявай слава Тебе. Благословено да бъде името Ти, Господи, слава Тебе. Милост за Твой народ. Милост, Господи, за народа ни, милост за църквите ни, милост, Господи, помогни, Господи, да си помагаме с мир и любов, православни католици и евангелски християни в България, да не се хапеме, да не се обиждаме, да не се ругаеме, но да си помагаме с мир и любов, такава е Твоята воля, тогава ще бъдем брати и сестри, а като се хапаме да внимаваме, да не се изповядем. Господи, слава Тебе, благословено да бъде името Ти. Молиме Те в утрешния ден на това място и на всяко място, където се чете Божието Слово, Те молиме да изливаш благодатта Си. Амин. И на всеки един от нас отвори врати за благовестие. Амин. Помогни ни в утрешния ден да бъдем с Теб. Амин. Господи, да почиваме и да влизаме в Твоята почивка на мир, радост, любов. Слава да бъде на името Ти, алилуя! Молиме Те за тия, които са атакувани от нечисти духове. Нека да настане мир в душите им. Освободи умовете им, дяволе, в името на Исус Ти заповядаме да се махаш от нашите брата и сестри, които ги мамиш и лъжиш и ги отклоняваш от пътя на живота. В името на Исус молиме, Отче Святи и Правени, за демонизираните, за измъчваните. Смили се за тия нещастни човеци, развързвай ги, освобождавай ги. Господи, прибавяй към спасяващите се нашите роднини, братя, сестри, деца, внуци, прибавяй ги, Господи, мъже, жени, молиме Те за брат Павел, жена му го изгонила, докарай тази комунистка до покаяние. Покажи на сън в нощно видение кому служи. Покажи къде пътува. Господи, смени се и за Теодора и промисли за жилища, за място, за работа на много наши брати и сестри, които са безработни, за Русица, за другата Русица, за Ели, за Бойка. Промисли за работа, Господи. Ти знаеш всички работни места. Сега Те моля, Господи, за тези младежи, мъже и жени, които искат да се задумят. Отвори врати пред тях, помилвай ги, благослови Александър, Андон, благослови Стайко. Молиме Те, Господи, за всички уния, които желаят да си намерят, за Соня, за Пламен, за другите, които искат да се задумят. Господи, отвори врати пред тях, които никой не може да затвори, и събери ги с Твои дъщери и Твои синове, за да имат здрави семейства. Молиме Те за Стойна, Господи, това момиче, развържи го от анорекцията и дай му да се храни нормално. Молиме Те и за баба му Стойна, изцери я, помилвай я. Господи, укрепи здравете и силите. Молиме Те за Любо, развържи го, освободи го и пази го от всякакво зло. Милост, Господи, за всички Твои чада, молиме Те за Любослав. Господи, молиме Те за тия наши сестри, на които им предстои този месец или следващия, да се освободат и да родат
чадата, които ти си им дал. Дай им леко и благополучно раждане. Господи, да родат здрави младенци и да се радват. Господи, благодарим и ти си ги благословил. Молим ти да опази чадата им и майките, да ги опази живи и здрави, да няма никакво осложнение. Слава да бъде името ти, алилуя! Тие, които минават през медицински прегледи, Господи, молим ти, бъди с тях, ръководи ги, пази ги, некои са недоволни, че лекарите, медицинските работници са много груби, гледат ги в ръцете, очакват бакшиши, ние те молим такива лекари да ги разкриваш и изобличаваш, Господи. Слава да бъде името ти, благодарим ти, славим ти и те величаем и те молим за всяка нужда предложена тук писменно или устно. Отговори, Господи. Отговори, Исусе. Отговори и зарадвай Твоите чада. Нека бъде според Твоята воля, но изпълни желанията на братята и сестрите, особено тие, които на тайно се молят, ти наяви им въздай, за да бъде радостта им пълна. Молим те за сестра Елеонора, развържи и освободи от този демон, който е мъчи нощно време и ни дава да спи. Помогни да очисти дома си, помогни от сърце да прости на всички човеци, помогни да изповяда всеки грех, неправда и беззаконие, което е извършила през живота си пред теб и да извика за милост и ти си готов да я развържи. Също те молим и за тази сестра Мария, която се е кръстила при еховистите, унищожи това кръщение и тя се отрича от него. Господи, първото кръщение, което е в името на Отца, Сина и Светия Дух, то е валидното, но тя в незнанието си е допуснала тая грешка, затова те молиме. Ето тя иска да се върне, освободи от този демон, който я атакува, развържи я и пусти я на свобода. Молим те за Николай и Лиляна, освободи ги от всяка измама и заблуда, мир и радост дай в душите им. Милост за Кристина, развържи и освободи я. Господи, милост за неживе, от цялото тяло чувства болки, развържи и освободи от този дявол, който измъчва Сатана, напусни тялото на неживе, освободи тялото й, отивай там, където Господ е оправил място за теб. В името на Исус ти заповядваме, напусни тялото й, милост за Николай, Господи, освободи го от наркотиците, развържи го от това робство. Изцери и Цецка, изцери от този дявол на псориазис, дух на псориазис, напусти тялото на Цецка. Отиви там, където Бог ти е определил място. Господи, смили се за Стивен и му помогни от сърце да прости на тия трима човеци, които не ги обича. Помогни му да прости, Господи, за да има и царение и на неговото тяло. Смили се за Недялко и дъщерите му. Благослови ги и помилвай ги. Милост за Никола и целия му дом и род в Чехия. Милост за Николай и дома му и семейството му в Сингапур. Милост за Недялко в Италия. Господи, помилвай тия наши брати и сестри. Милост за Румяна, за Тошко, за Мишо. Милост за Петко и за Краси в ЮАР. Господи, помилвай ги, слава да бъде името ти. Благодарим ти, славите, славим ти и те величаваме, свята Тройце. И сега всички заедно желаеме, Отче святи и праведни, да ти се помолиме с молитвата, с която Твоя Син ни е научил да се молиме и като се молиме да казваме: Отче наш, който си на небесата, да си святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай му нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме наши дължници, и не ни въвежди в изкушение, но и твърди нас от страха, защото Твое царство и силата,
и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божий, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, единосъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човече и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплати от Дух Светли и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според Писание и се възнесе на небесата и седи отдясно на Отца, и пак ще дойде со слава, да съди живи и мъртви, и царството му лице има край. И в Духа Святаго, Господ, животворящ, който от Отца изхожда, комуто се покланяме и го славиме наравно с Отца и Сина, и който е говорил пред пророци, една свята, вселенска и апостолска църква. Изповядвам едно кръщение за упрощаване на греховете. Чакам възкресение на мъртвите и живот на бъдещето. Амин. За дрехите. Отче Свети и Праведен, благодарим Тебе, че имаме достъп до Твоя благодатен престол, чрез Твоя Твоя Син, който премахна всяка пречка, разкъса завесата и откри престола на Твоята благодат. Сега Ти се молим, Отче Благи, в Неговото име, Ти да покажеш милост към тези люди. Да. Тези дрехи представляват техните дела. Да. Те са увредени. Ти знаеш причините, ние не знаем нищо. Но не знаем от Твоето слово, че няма праведен човек на земята, който да живял и да не е съгрешава. Но не знаем от Твоето слово, че Господ Исус Христос умря на Голготският кръст за греховете на целия свят и в своите рами. Той понесе болзите на всеки. Сега ти се молим, Отче Благи, да действа в духът на тези, чрез твоя дух, в духът на тези хори. И да възгориш вяра в сърцата, че те са изцерени раните на Господ Исус Христос. И сега ти се молим, Отче Благи, да изпратиш твоето слово, да го придружаваш с силата на Духа Си, твоето слово е мощно и творческо, и ти повикваш в действително съществуване онова, което го няма, защото ти си могъщият Бог. И ти казваш чрез псалмопевеца, изпращаш Словото и то ги изцерява. Може би да изпратиш твоето слово върху тези люди и те да бъдат съвършено изцерени. Духови лукави болести, които причинявате тези страдания, заповядваме в името на Господ Исус Христос. Напускате телата им. Напускате душите им. Напускате духовете им. Напускате умовете им. И напускате техните домове. Ние слагаме под кръвта на Господ Исус Христос. Вие нямате нито дали, нито участие. Отивате там, като Бог е определил място за вас. Не се връщате никога. Не увреждайте никаква друга душа. В името на Отца и Сина и Святия Дух. Съвършено здраве за слава на Господ. Амин. Амин. Ако има благодарение.
решение да бъдат изповядани. Родините на Здравка, които не са кръстени. Значи виждам един бял чезър, голям, като заплаща. Над него, това е в помещение обаче, над него е едно матово стъкло. И над матовото стъкло свети светло-зелена светлина. Не знам какво ще е. Ами има някакъв чадър, който ги държи затворени. Не знам, това виждам, това казвам. Не искат да се кръщават и венчават. За комунистката, с която е изгонила сина си ли беше? Мъжът си пада. Виждам един черен кон, който тича. И една женска глава с светло-бежево забрадка. Черния кон ще дойде върху цялата вселена и това е тук на анархията. Това кон е влезнал в този дом, той е дух, той е дух. И какво става сега в този дом? Анархия. Единия иска да бъдат християни, други искат да бъдат атеисти, антихристи. Карат се, бият се, олени припадат там и накрая трябва те се разделят. Жал. За Стойна, която е болна комплекция, виждам един слънчоглед, който е насочен към Слънцето. Много добре. Добре, гледай към Слънцето направо. Хората дават пример с слънчогледа, че това са примери на хора, които сравняват ги с журналистите, които чакат сега да видят на къде ще играе Слънцето, да се завъртат към това управник или към оня. Обаче не е така. Слънцето гледа само към това. Слънчогледа гледа само към Слънцето. Той не гледа на левоната. Той се върти само към Слънцето. Така трябва и журналистите да се въртат само към правдата, към истината. Да се покаят. За бременните жени виждам едно повито бебе. Само едно ли? Те са три. Само едно. Едно виждам. Когато се молихме с Отче наш, чувам двигателите на самолет. Така. И за дрехите, от Бога или не, чувам това. Пранили са дрехите ви, изберете дрехите. Имате предвид също така, които предлагате тук за помазание, трябва да бъдат чисти дрехи. Но това е символично. Дали сме изправили дрехите си в кръвта личност? Дали сме изправили греховете си? Дали сме се молили за прощане на греховете? Или караме така? Добре, има ли нещо? Друг нещо? Няма. Добре. Брат Димитър, докладвам. Да дадем слава на Бога. Много се радвам, че сме заедно и ще продължим нашите размишления. Първото послание на апостол Павел към Тимотей, глава 6, от 13 стих до края. Заръчвам ти пред Бога, който оживотворява всичко, и пред Христос Исус, който пред Понтийски Пилат
засвидетелствува добрата изповед, да пазиш тая заповед чиста и безукорно до явлението на нашия Господ Исус Христос, което своевременно ще бъде открито от блаженият и единствен властител, цар на царуващите и Господ на господарващите, който сам притежава безсмъртие, обитавайки в непрестъпна светлина, което никой човек не е видял, нито може да види, комуто да бъде чест и вечна сила. Амин. Но оние, които имат богатството на този свят, заръчва и да не високоумстват, нито да се надяват на непостоянното богатство, а на Бога, който ни дава всичко изобилно да се наслаждаваме, да струват добро, да богатеят с добри дела, да бъдат щедри, съчувствителни, да събират за себе си имот, който ще бъде добра основа за бъдещето, за да се хванат за истинския живот. О, Тимотей, пази това, което ти е поверено. Като се отклоняваш от скверните празнословия и противоречили на криво разбираното знание, на което като се предадоха някои, устраниха се от вярата. Благодат да бъде с вас. Амин. Баща Небесен, благодарим ти за всичката твоя благост, милост, непрестанна грижа. Благодарим ти за тази възможност, която ни даваш да се събираме в името на твоя възлюбен син, да се получаваме от твоето слово, да представим нашите нужди, нашите проблеми пред твоя благодатен престол. И сега ти се молим, Отче благи, да отвориш умовете и сърцата ни за твоето слово. Амин. Да ни го разкриваш със Святия си Дух. Амин. Да разбираме това, което ни казваш. Амин. И да го прилагаме в нашия живот. Молим ти се да благослужиш всеки един от нас. Амин. Според твоята благост, според твоята милост, според твоята благодат. Ни желаем да растем в познаването на Господ Исус Христос. А това става, Отче благи, само чрез твоето слово и ръководството на Святия Дух. И свята ни се не знаем да ни изпълни с Духът си, да ни ръководиш, да ни наставляваш, за да растем в познаването на Господ Исус Христос. Молим ти се да благословиш нуждите на светиите си, ти познаваш по-добре онова, което ни е необходимо. Молим ти се да дадеш сила на немощните, да дадеш здраве на болните, да разрешиш проблемите на людите си, за да се прославиш живота на всеки от нас. Благодарим ти за всичко. Слава ни. Амин. Седнете. Апостол Павел продължава да дава заръчение на Тимотей, защото той е призван там в Ефес да ръководи църквите. И това, което е изложил до сега, казва: заръчвам ти. На някои стари преводи казвам: завещавам ти. Какво е заръчва апостол? Да пазиш благовестието. Заръчва ти пред Бога, който оживява всичко. Животът е от Бога и той го е дал. И всичко, което живее, е резултат от живота, който Бог дава. Който оживява всичко, казва, да пазиш чисто, безукорно това благовестие. До кога? До славното явление на Божия Син, на Бога. Защото Той е този, който действа.
да пазиш това благовестие чисто, безукоро, без примеси в името на Господ Исус Христос, който казва даде добрата изповед. Значи апостол Павел посочва на Тимотей като образ за благовестието и изповеднето Исус Христос. И кога беше тази изповед, която правеше Исус, каза пред Понтийски Пилат. Пред него Исус даде свидетелство. Кой беше той? Какво опиташе Пилат? В 18 глава на Евангелието от Йоан ни виждаме, че Христос води разговор с Пилат. И Пилат го пита, ти цар ли си? И Христос го пита, от себе ли си ли говориш или други ще ти казали? Ето каза, аз не съм юдей. И той му каза, за това съм се родил, аз съм цар. Искам да запомните. Исус е царът, който владее цветовете. Той е господарът на всичко. За това съм се родил, каза. Дойдох и свидетелствувам за истината. Именно това, че Исус е наседенет пред съдът, пред Пилат, той казва, че е царът, за който си родил и е дошъл да говори истината. И за тук апостолът казва, да пазиш тази истина. Това слово, това благовестие, да го пазиш чисто, без укора. Това е истината, която ни е дадена чрез Господ Исус Христос. Дославното явление на нашия Бог. Да пазиш тази заповед. Доверението на нашия Господ Исус Христос, какво ще стане? Което своевременно ще се открие. Какво ще открие Христос? Тук се говори за едно бъдещо действие. В Евангелието на св. Йоан, 1 глава 18 стих, той казва, никой никога не е видял Бога. Тогава как говори в Стария Завет, че видяха Бога. Тук казва, никой никога не е видял Бога. И апостол Павел тук подчертава, който обитава в непрестъпна светлина, притежава сам безсмъртие, който никой човек не е видял, нито може да види. В Стария Завет се говори, че са видели Господа. Ангелът Господен се яви. Това е едно от имената, което се дава на Господ Исус Христос в Стария Завет. Второто лице на Святата Троица. Ангелът Господен. Пророк Малахия го казва Ангелът на Завета. И като обърнете внимание при четенето на тези текстове, където се казва Ангел Господен, вие ще видите, че се говори, Бог говори от свое име. Много характерно е това, когато Ангелът Господен застана в Бухим. Това е втора глава на книгата Съдии. И какво казва? Изведох ги от Египет. Кой ги изведе? Бог ги изведе. Но тук е Ангелът Господен. Той казва, изведох ви от Египет. Така че в Стария Завет, когато се говори, че видели Бога, това е виждане на Господ Исус Христос под едно или друго име. Никой не го е видял Бога. И сега ще обясним, защо не може да се види Бога. Когато пътуваше апостол Павел към Дамас, какво стана? И ви му се Христос, му той видя ли го? Не. Защото Христос идва в слава. Той не можа да го види. Защо му очите му се повърдиха веднага? Значи тази непрестъпна светлина действа разрушително греховното човешко естество. То се разлага. Именно това е оплакването, което
прави пророк Исаия. Видя Господа горко ми. В оригиналния текст четох една тълкование, казва, просто изчезвам. Разлагам се, нямаме. Горко ми, нашият превод казва, горко ми, видях. Защо? Апостол Петър в своето второ послание, трета глава, не обяснява какво става, когато се яви всемогъщият в своята слава. А Господне ден ще дойде като кръвец, когато небето ще приеме с бучение, стихиите на жежери ще се ступят и земята, каквото се е вършило, ще изчезне. Божията слава от такова естество, че допир с нея човешкото естество изчезва. Това е греховно естество. И всичко се разлага. И затова Бог казва на Мосе, не можеш да ме види. Не можеш да останеш жив. Но при идването на Господ Исус Христос втори път казва, Той ще изяви. Какво ще стане тогава? В посланието на апостол Павел към Римляните, 8 глава, четем следното. Какво става, когато идва Христос и настъпи възкресението? Понеже създанието беше подчинено на немощ, не своеволно, но чрез Това, който го подчини. Това е резултат от действието на грехът. Цялото създание е подчинено на немощ. При идването на Господ Исус Христос, цялото създание се освобождава от грехът и неговите въздействия. И затова от робството на тлението. И понеже знаем, че цялото създание съвъкупно въздиша и се мъчи до сега. И не той сам, но и ние, казва, които имаме вече начатъкът, действието на Святия Дух, който ни прави нови създания. И тогава какво става? Усиновяването. Сега сме спасени, ние сме Божи чеда, но не сме усиновени. Защо ми не сме като Исус? Трябва да станем като Исус, за да бъдем усиновени. Така казва Сто. Тогава ще бъдем усиновени. И това е тепента, която вървим нагоре. Христос говори, казва, ученикът не е по-горен от учителя си. Слугата не е по-горен от стопанинът. Вие сте, казва, ученици. Най-напред ни казва, че сме ученици. След това в Евангелието от Йоан 15 глава казва, не ви наричам вече слуги. А какво казва? Истинни приятели. Защо? Ми казваме и всичко. Няма нищо скрито. А след възкресението, какво казва на Мария Магдалина? Отивам при моя Бог и вашия Бог. При моя Отец и вашия Отец. Значи Христос вече ни приравнява със себе си, ние сме брати. Но за да заприличаме на братята, като братя да приличаме на Исус, трябва да бъдем възкресени. И тогава усиновените ще могат да видят Отец, който ги осиновява. Именно това става. Казва, ще открие своевременно царът на царете, господарят на господарите, който сам притежава в безсмъртие, обитавайки в непрестъпна светина, когато никой човек не е видял, нито може да види, комуто бъде чест и слава. Това е бъдещето
на всеки вярващ роден чрез силата на Святия Дух. Това е бъдещето. Това ще стане. И тогава Исус, първородният брат, между своите брати, които са усиновени по благодат, чрез вяра от Бог Отец. Защото до тогава това, което е тук, ще изчезне. 19 глава на Откровение каза, че пред престола небето и земята какво стана? Изчезнах. И явява се Господ в слава и всичко това, което е умърсено от грехът, изчезва. Затова има той един стих в книгата на Йов. И небесата не са чисти в очите му. Затова стане ново небе, нова земя. Всичко ще бъде изчистено, защото Христос ще изяви Отец в своята слава, която е непрестъпна. И за да може да обитаваме в тази слава, да сме в тази слава, трябва да бъдем подобно на Исус. Подобно на Исус. Само Той е сега, който има достъп до престола на благодат, никой друг. И тук е заблуждението много, че се моли на този свети, моли на този свети, да ходатайства, но той няма достъп до престола на Божията слава. Никой човек е нито е видял, нито може да види. Защото не е, не е осиновен след възкресението. И като изяснява това апостол, продължава да дава повече наставление на Тимотей относно вярващите, тези, които са в църквата. И ще видите, че на много места той, самия Христос дава наставление за тези, които уповават на богатството, че на много места Бог предупреждава да се внимава. Защо? Защото богатият има самочувствие за себе си, защото има много материални блага, а другите ги нямат. Значи той е малко по-различен от другите. И тук апостол каза, да не е високоумстват. Да не се смята, че са повече от другите. И това какво трябва да правят? Да не е високоумстват. Да не смята, че те са нещо по-различно от другите, понеже имат много блага. И това високоумство се шири в наше време. Трябва да сме проспериращи християни, богати да сме. За да се различаваме от другите, защото това пък признак било на Божието благословение. Значи, ако си богат, си благословен от Бога. Ти си избран да бъдеш спасен. И ти си спасен, защото си избран от Бога. А това, материалните блага, посвидетелстват пред тебе, че това е истината. Това върви още от Хавин. Че материалните блага са признак на Божието благословение и предопределение. И апостол казва, да не е високоумстват. Какво да правят? Да не се уповава на богатство. То преминава. Богатството преминава. Защото преди казваше, нищо не сме внесли в света, нито можем да изнесем, но това, което имаме, то преминава. В Притчи се говори, че е като птица, която лети и се отвява. Това, което е материално тук, което ни дава самочувствие, то не се цени във вечността. Няма никаква стойност. Не може да се цени материалното наравно с духовното. Защото няма равностойност. Именно това има предвид Христос, като казва, какво ще спечели човек, като придобие целия свят? Като имаш материални блага, ама духът си изгубиш, душата си изгубиш. Двете неща не са равностойни. Едното има ценност за вечността, а другото е само тук в материята, тук в светът. И затова апостолът казва да се надяват на Бога. Да струват добри дела, което е благоугодно на Бога. И сега ето как може с материалните блага да придобиеме духовни съкровища. Това има предвид апостола тук, тези настанека тогава.
когато подпомагаме нуждаещите се, ние придобиваме ценност в небесата. Защото показваме Божието благоволение към нуждите на светиите. Бог показва чрез нас. Ние имаме тази възможност. И това има предвид. Самопевец казва за правилият разпръсна щедро, раздаде на сиромаси. И какво става? Правдата му трае до века. Значи с материалните блага, които използваме разумно, може да придобием небесни съкровища. И това ме Христос предвид. Като го е. Да тупаме съкровища на небесата, а не тук на земята. И затова казва, да богатеят в добри дела, да са щедри, съчувствителни към нуждите на светиите. И по този начин, казва, събират имот, който е основа за вечния живот, за бъдещето. И като вършат тези неща, казва апостол Павел на Тимотей, те ще се хванат за вечния живот. Друг начин няма. И като дадат всички тези наставления, апостолът заключава: пази това, което ти е поверено. Какво ме е поверено на Тимотей? Благовестието, добрата изпът е поверена. Ти трябва да я пазиш. От какво? От скверни празнословия. Затова не участвате в пиперни. Разправи се с люди, няма смисъл. Бог ги забранява. От скверни празнословия. И какво друго? Отклоняване от други учения. Ние сме в тая епоха сега, която има много лъжеучения. Много лъжеучения. И апостолът съветва, като не се участва в тези празнословия, няма да бъдеш запленена от криво знание. Защото някой казва, се увлекоха в тези неща. И какво стана? Отпаднаха от вярата. Започна добре, свършва зле. Защо? Защото се премесват чужди неща. Имаше на времето един народен певец, да го наречем. Той се даваше пазара при Лъвове моста. Така наречен женски пазар. Живееше в края на гробищата, сега последната стрика на трамвай 18 и 3 номер. Школа една барака от Ламарина, аз съм я виждал. И там живееше. Беше май происход от македонски повреждане. Неговият директ беше малко, така казва. Така казва, мешат го медови го сокатран. Значи уж добро учение, ама смесено с чуждо нещо. Сокатран. И затова нашите стари люди казва, една лъжица катран разваля цяла каца мед. Да пазиш чисто, безукорно. Това е благовестие. Защото като се смеси нещо вътре, става отклоняване от вярата. И казва, отклониха, предадоха се някои на тези лъжеучени и се отстраниха от вярата. Затова апостол каза, добрата изповед ни е дадена от Исус Христос. Той и пред Пилат, когато го съдеха, свидетелствувам за истината. Моето царство и царството на истината не е от този свят, не е в този материален свят, не е от това естество, което е царство, като са земните царства, то е съвсем различно. Но аз съм цар. То е моето призвание да царува през всички векове. Бог да ни благослови. На нас е поверено благовестието. И трябва да го пазим. Чисто, безукорно, без примеси,
на лъжеучения. Бог да ни благослови. Баща Небесен, сърдечно сме ти благодарни за Словото, което си ни дал да се получаваме от него. Молим ти се, Отче благи, ти да ни разясняваш Словото си със Святия Дух и да ни даваш силата и мъдростта на Духа си да го вършиме в нашия живот, да не се отклоняваме нито наляво, нито надясно, но да следваме Господ Исус Христос и да вършим онова, което ти ни казваш чрез Словото си, за да се прославиш в живота на всеки един от нас. Благодарим ти за всичко. Слава на имя ти. Амин. И сега благодата на Господ Исус Христос, любовта на Бога Отца, общението, ръководството на Святия Дух, един Бог в три лица, да бъде с всички нас, с домовете ни, с щитата ни, с църквата си на това място, с църквата си в цялата наша страна и с Христовата църква по целия свят. Сега и през вековете на вековете. Амин.